Последната събота на ноември. Здравейте и добро утро. Денят започва в ефира на Българската национална телевизия с желанието да превърнем следващите 3 часа в най-приятната телевизионна компания. Има политика, има изкуство, има музика. Ето в подробности днешното съдържание. Ще започнем по дневния ред на новините с двама анализатори. Това са Татяна Буруджиева и Кънчо Стойчев. Кой е в МВР? Бившият вътрешен министър и вице-премьер Цветан Цветанов ще бъде при нас. Ще има ли нови сглобкаджии в столичната община? Разговор с Ваня Григорова. Светът между полюсите на либералното и консервативното. Професор Даниел Вълчев ще говори по тази тема. Събота е. Обичайните коментарни минути на Петър Стоянович са посветени този път на красивото и грозното в спорта. От футбола до шахмата. Чудесно музикално утро ни предстои, защото Стефан Вълдобрев, заедно с необичайните заподозрени, ще ни гостува днес. Още една покана за любими песни идва от един истински корифей, от поета Михаил Белчев, който заедно със своята съпруга Христина ще бъдат при нас. И на финала на днешното издание вдъхновение, наречено поезия. Наши гости ще бъдат Богослав Тервел Тодоров и Стела Богомила, майка и син. И тази събота социалните мрежи са най-бързият път между вас, зрителите и нашия екип. Можете да ни пишете в този час с въпроси, мнения, коментари във Facebook, бившия Twitter, вече се нарича X, или пък в Instagram. Минути след 8, това показва часовника в събота сутрин в студиото на нашето предаване. Имаме ранобудни гости, те са чудесни анализатори. С помощта да потеглим по горещи теми от седмицата в края на този важен ноемврийски месец. Татяна Буруджиева, добре я познавате. Здравейте. Добрите анализатори, най-известните. Здравейте, госпожо. Здравейте. Буруджиева. При нас също така и Кънчо Стойчев. Добро утро, господин Стойчев, и на вас. Госпожо Буруджиева, много заявки последните дни чухме от политиците, че тепърва най-трудното предстои. Други казаха, не, най-интересното предстои. Ротацията. Защо е този драматизъм? Това ли ще бъде най-драматичното политическо събитие, когато настъпи ето? Това наистина е най-интересното събитие, защото не сме преживявали такова нещо. А че ще е най-трудното, също си мисля, че се прави политиците, защото преди ротацията, според мен още февруари месец, ще започнат разговорите как да я направят. И там вече всичките тези сблъсъци, искри или пък омрази или така театър, както казват някои колеги, ще се разиграе. Много е важно да видим първо дали ще се промени конструкцията на самото правителство. Смисъл, ще има ли някакви промени в нея, ще решат ли примерно, защото сега виждаме, че има нещо много важно. Когато обсъждахме правителството, говорихме за това, всеки министър да изпълнява само една функция, включително министър-председателя, защото много интензивна е международната обстановка. И си представете сега в две функции сте, на кое заседание точно ще отидете и какво точно ще направите. Другото, което е, което поставя въпроса вече, да речем, кой ще е външния министър. Дали знаково това ще бъде дадена пак това министерство на Продължаваме промяната или пък не. Или пък ще остане в новите. Въобще ще има ли смяна? Ще има ли министри, които... Защото научаваме сега то на кой и така те първа се разплита чорап. Но ще има ли по-голяма яснота? И това е голямата работа. Да? Натрупаното, както казвате, напрежение, сглобката, театъра, който точно гледаме така в отношенията между некоалиционните партньори. Ще бъдат ли те като разменна монета за подкрепа? Сега очевидно Асен Василев буде очите на ГЕРБ по отношение на парите и на бюджета. Ще искат ли ГЕРБ финансов министър? Ще има ли смяна по силовите министерства? Да, точно така. Аз мисля, че там проблема не е само с връзването на бюджета. Видяхме какво след 10 часа разпит прокуратурата, какви така
показания даде техния си министър на електронното управление. Мисля, че има още напрежение по системата, която е под ръководство на Асен Василев, така че на него тепърво му предстои. Мисля, че не случайно казвам, че той ще е ключовата фигура до този разговор с ротацията. Първо заради бюджета, но второ, защото говорим за много ключови и комитети, и всякакви други, които са към финансовото министерство. Пък и за ключовия момент как функционират общините, тъй като това за ГЕРБ е не по-малко важно от бюджета, как точно ще се даде възможност общините да си направят бюджетите и парите, защото не само държавата е в дългове, и общините са в дългове. Господин Стойчев, ако обаче казва Таня Буруджиева, казва, има все пак сглобката, държи еврокоалиционната идентичност, да кажем, и мнозинството, което управлява. Ако това е държи, всичко не е ли ясно? Защо тогава са вотовете? Защо тогава Асен Василев е бламиран в комисията, ма после залата гласува бюджет? Не се ли разпределят наистина за всеки го по нещо интересите в тази сглобка? Колкото и тривиално да звучи, трябва да го повтаряме. Политиката е изкуството на възможното и изкуството на компромиса. Няма съмнение, че това е доста компромисна формула, която се упражнява властта в момента в България. Няма съмнение, че тя едва ли е симпатична на огромната част от българските граждани. Но пък има и нещо позитивно в цялата работа, тъй като както сежат един срещу друг, поне се гледат в ръцете и някаква степен на взаимен контрол възниква и това е безспорно позитивното. Това, което мен най-много ме притеснява, не е кой ще е точно министър, как точно ще се ротират и кой точно ще е министър-председател. Притесняваме финансовата философия, която се натяква на хората, без да им се обясни какво това означава, а именно, че е страшно хубаво да имаме 3% бюджетен дефицит. Това е една огромна манипулация и лъжа. Значи в документите, които са приети в Европейския съюз, се казва, че по изключение, ако е много важно и много тежко състоянието на дадена страна, дефицита може да отиде до това. Но дефицита никога не е желан. Необходимо ли ни е това изключение? Не, категорично. България не е в такова лошо положение, за да отиваме на 3%. Защото отиването на 3% бюджетен дефицит е директно казано, съвсем грубо ще го кажа, покупка на политическо време за някои лица за сметка на времето на нашите деца. Това ние го знаем. Сега, за нулев дефицит можем да спорим, малко трудничко ще е, но със сигурност мога да споря за 1% дефицит, 1%, и това е напълно постижимо. И моя призив към тези политици от всички партии е: карайте се, правете каквото искате, но намалете го този дефицит. Не ни трябва този 3%. Да, хубаво е, че сме от най-малко задлъжнялите страни, но нашата икономика, нашето състояние на международните пазари, казват рисковата бариера е над 60-70-80%, нали, от брутния продукт. Да, така, това е сигурно е така за Англия, Великобритания, Съединените щати, за големите страни. При нас билята може да стане на много по-ниско равнище. И никой това не го говори. При нас билята спокойно може да стане и на 25% дълг. Защото трябва да знаем кои сме ние, каква икономика имаме. И като говоря за икономика, пак ще кажа това, което още повече пък ме притеснява, всякакви дискусии водят, всякакви екзотики в финансовата сфера и жонглирания. Но никой за толкова много години не поставя в центъра на дебата и на действията на едно управление българското производство. Виждаме какво се случи с всички от тези страни, които пренебрегнаха производството, а това са мощни и големи страни. А ние нищо не правим 30 години да си защитим нашето производство по легитимен начин, в рамките на законите на Европейския съюз. Но такива начини има безкрайно много. Не е вярно, че България беше преди 30 години пропаднала страна. Тя от политическа гледна точка беше... Това е друг разговор. Разговора икономически България имаше изградена индустрия и ние не сме достигнали тази изградена индустрия, независимо, че многократно сме увеличили, слава Богу, брутния вътрешен продукт. Но потенциала, с който разполагаме, стига да се проведе една разумна политика на защита на българското производство, е огромен. Какъв е упрека към финансовия министър? Кой не иска увеличение на доходите? Кой не иска гарантирани социални плащания? Нали това прави? Нали бюджетът е щедър? Нали гарантира всички тези? Разбира се, че е добре да се увеличават доходите, но това е идеята, че всъщност парите са хартийки, които се печатат и се раздават. Така изглежда отвънка. Не е така.
Парите трябва да имат покритие и зад парите стои труда и производителността на труда. За съжаление, ефективността на труда в България е ниска. Няма да ви засипвам с безкрайни данни, но те са напълно обществено достъпни. Ръста на заплащането в България решително изпреварва ефективността и производителността на труда, което създава много опасни други дисбаланси. Да, хубаво е хората да получават повече, но стига да са по-ефективни, труда да им е по-ефективен. Сега, представители на това предито казват, еми не е ефективен труда, защото са виновни бизнесмените. Примерно бизнесът е виновен. Твърде лекомислено изказване. Твърде лекомислено и по-скоро изказване на хора, които изобщо не разбират от бизнес. На практика и на... Сега, когато се, госпожо Буруджи, обсъждат параметрите на бюджета, пак ли ще мине така? Първо всички парламентарни групи ще си, всяка за себе си ще си дърпа интересите, всяка партия. Но ще мине ли пак през целия генерален въпрос, става ли Асен Василев за финансов министър или не става за финансов министър? Според мен Асен Василев ще направи всичко възможно този път да решат, че става за финансов министър. Защото ако той се държи както се държа по времето на този половинчат бюджет за тази година, струва ми се, че няма много да спечели. Нали? С много нерви и с тропане на крак няма този път да мине. И защо няма да мине? Защото сега става въпрос за един бюджет, който, ако приемем, че ще има ротация под някаква форма и ще се разберат и няма да отиваме на избори 2-1 за по време на европейските избори, това означава, че ГЕРБ ще трябва да поеме отговорността да управлява с един бюджет, който и с един човек, с който трудно може да се разбереш за какво става дума. Защото и в момента общини изпитват много тежки проблеми, защото текущите пари, то достатъчно е финансовото министерство, малко ти забави разплащания или неща и може много лошо да се случи на гражданите в тези общини. Друг е въпрос. Аз съм съгласна абсолютно с колегата Стойчев, извинявам се, защото вижте, големият проблем за мен е, че има огромно диспропорции и неправилно разпределение в бюджета и управление на бюджетните средства. Почваме с здравеопазването, където са доста милиарди и в тази система никой не е доволен. Значи не е възможно непрекъснато само да увеличаваш пари, за да се получи доволство, ако мога така да се изреза. Казвам го така като един пенсионер. Важно е кой ще има да плаща пенсията, нали? Тоест, докато ние не започнем да показваме през бюджета стимулиране на младите хора, на тяхната работа и ефективност. Стимулиране, ако щете, хората да си внасят данъците в бюджета, защото ако това продължи, на практика не ги стимулира. Последната информация, че тези липсващи минус 2,5 милиарда, които трябваше да дойдат от таксите за пренос на руски газ през територията на България, ще бъдат за сметка на отбранителната и боеспособност и отбрана на страната. Разбирате ли защо според мен има проблем, поне от моя гледна точка като граждани, не разбирам от финанси, с министъра на финансите. Значи, той залага в бюджета едни неща, които, дето се казва, и малките деца знаят, че няма се получат. Например, по плана за развитие. Буквално лъжи хората, че до края на годината ще имаме пари по плана за развитие. След като всеки, който малко разбира, който влезе, да речем, в една, която и да е община в страни, които вече получават тези пари за развитие, вижда за какво става дума и колко не сме подготвени изобщо да получим каквото и да било. Еми, когато залагаш такива неща в бюджета, след това се налага да режеш от места, където аз не знам дали е правилно да се реже от, примерно, от отбрана, от МВР и така. Ето, видяхме сега на какво се случи на протеста ми. Те сумата там от оборудването на тези сили беше абсолютно унищожено. А това са страшно скъпи неща. И какво? Колко ще се влачат делата, за да, примерно, те, които са ги направили, ако това се идентифицира и дали ще могат да си се върнат парите от тях. Така не се прави бюджет, според мен, от последната цифра нагоре. Прави се отгоре надолу. Огромната грешка на подхода към бюджета, тя, за съжаление, се повтаря през годините, на бюджета се гледа като на хранилка. А бюджет е един инструмент. Инструмент за политика. И най-важно, бюджета трябва да бъде инструмент за повишаване на ефективността на всичко, особено на всички разходи. Таня спомена за полицията. Ами,
няма как тази полиция да е добра, след като имаме 60 000 души в МВР. А не се ли замислиме, не е ли по-добре да имаме 30 000, обаче много добре заплатени и много добре подготвени? Аз съм сигурен, че това е по-добрия подход и освен това, това ще донесе изпестявания в бюджета при повишаване на ефективността. Същото е в здравеопазването. За последните 10 години кратно се увеличи бюджета. Няма, хората не са доволни, защото ефективността на това, което се върши, не е. Но да кажа само и за политическата страна на въпроса. Огромният капан, в който попадат ПП, продължаваме промяната, е следния. Значи, те искат, претендират и се бият в гърдите, че с 30-на депутата карат цялата кола. Обаче, какво е в положението в действителност? Те нямат достъп до гъста на колата, нямат достъп и до спирачката. Когато човек е в колата и няма достъп до гъста и до спирачката, какъв е той? Ми пътник се определя. Значи, и най-смешното е пътника да претендира, нали, че той кара колата. Сега, това е една болна илюзия, която се създава, но проблема е, че хората го виждат, а само ПП не го виждат, докато опитните партии, ГЕРБ, ДПС и другите, да не ги споменам всичките, те седат отстрани, забавляват си и пляскат сърце, защото това е смешна ситуация. Тя до ефективност няма да доведе. Кога ще става все по-ясно кой е пътника в колата и кой я кара? Случая с вътрешния министър Калин Стоянов показа ли тази тенденция, когато изгря спора, чий е този министър и той наш ли е, на ПП ли е или не? Не се ангажирам да коментирам каквото и в МВР, защото за мен това е съвършено неясна структура. Единственото, което мога да казвам е, трябва да си подкрепяме МВР-то и да го правим по-ефективно. Точно какво така става там, съвършено не ми е ясно, затова отказвам коментар. Според мен, абсолютно опортунистично, както казаха и някои колеги, по този начин да се отнасяш към собствения си министър. Независимо от това, кой ти е предложил, както стана ясно експерт, професионалист. Всеки може да го предложи. Какво значи да е на този или на онзи? Все едно някой да каже, примерно, ето, нали, Кънчо Стойчев го предлагаме за нещо и край той вече е на някой. Няма такова нещо. Това първо по повод на министър. Второ, аз съм абсолютно съгласна. Значи, докато не си подкрепяме институции, особено такива важни институции като МВР, и не работим за техния респект, а превръщаме в някакво политиканство една ситуация, която няма нищо общо с политиканството. Значи, аз не мога да разбера, след като са на министерски съвет и седат там и си говорят, и веднага след това министър-председател да излезе едно лище да изчете какво иска той от този министър. Ми това управление ли? Тази смешка, както казва и господин Стойчев. И много по-важното е да се върнем и на бюджета. Кой е пътника и кой кара колата? Това ще го видим в самите дебати. Защото много илюзорно, значи наистина от продължаваме промяната не си дават сметка къде се намират. Сега седат и говорят, ето прие се бюджета. Ма не се е приел бюджета. Прие се да се обсъди въобще. Това беше гласувано в Народното събрание, защото комисията отхвърлиха въобще да го гласуват този бюджет, защото на нищо не прилича според тях, нали, за да го отхвърлят. Но Народното събрание реши, че вътре в зала ще го поправят. И в комисиите ще го поправят. Нали разбирате, че това означава пренаписване на този бюджет, който е вкарал господин Асен Василев. Ама чакайте сега и накрая, като се пренапише, какво ще се окаже? Кой ръководи финансовата комисия? Мише е пътник. Йордан Цонев. Не. Ръководи финансовата, бюджетната. Кой ръководи бюджета? Накрая премиера, чий бюджет ще изпълнява? Той, който приема депутатите. Естествено. И накрая, като с глобката си приеме удобния за всяка една партия бюджет, значи ще изпълнява този на политическите сили, които са се договорили. Както каза господин Стойчев, пътника ще се вози. Няма да кара или да натиска гъста. Ще се вози. Или кажете го с една дума. Тогава реформи има ли гарантирани или не? Има, да, защото и другите партии имат желание за реформи. Да не би да е само продължаваме. Всички реформи, които станаха, те станаха само защото другите партии ги гласуваха. Продължаваме промяната, могат да казват, ние сме го казали. Или един час по-рано господин Пеевски го... Всички го знаехме, но той един час по-рано го съобщи. Ми съобщете го вие час и една минута по-рано, като сте го знали. Еми така да. Няма страна в света, колкото и богата да е, която да може с едногодишния си бюджет да направи реформи навсякъде. Да. Камо ли страна като нашата? Това, което трябва да се направи, да, е да се фокусират върху едно, максимум две неща и действително да използват бюджета тази година за реформа на това и това, следващата година за реформа на следващото. Това не го виждам.
Ролята на фиска, на финансовото министерство, се схваща по един изключително елементарен начин. Да, когато и да питате, и дете от трети клас ще ви каже, че фиска трябва да се занимава с събиране на данъците и да оптимизира максимално събирането на тези данъци. Но това е малката част, това е най-малката част, защото това е тривиално. Фискът е изключително мощен инструмент през финансово министерство и за управление и насочване на страната към по-ефективни харчове, към по-ефективни инвестиции. Това не е просто събиране на парите, което безспорно трябва да се прави. И след това раздаване. Да, а след това да се прави хранилка. Да, събирайте парите, но ги насочвайте точково, защото ние нямаме безкрайен ресурс и да можем да кажем, тая година мина, решихме този проблем или започнахме да го решаваме. Следващата ще решим. Ми те са 5-6 големите проблеми. Ако има разбирателство, ние за 5-6 години ще можем да излезем напред. На един такъв момент няма как да видим приоритети за реформи в фиска и в бюджета, поради простата причина. Върнете се да видите кои са приоритетите на Продължаваме промяната, които все пак носят отговорност за управлението и за правенето на този бюджет. Ми там няма приоритети, които в крайна сметка, как да кажа, да са свързани с изпълнението на бюджета, освен да почнем все пак плана за развитие нещо да мърдаме, но и там нещата бяха с много критики. Значи това, дали ще влезем, ще въведем еврото в Шенген и така нататък, нямат много общо бюджета, освен ако не приемем, че бюджета трябва да засили и да подкрепи онези министерства, които имат примерно общо с Шенген. Ма аз не виждам да се подкрепя Министерството на вътрешните работи. Каза тук колегите, може би трябва да е с по-малко бройки. Ма то големия спор е, че не били заети не знам си колко места. Т.е. разширяването на това министерство, а не ефективността на това министерство. Големия проблем вместо да се дават пари за ефективност. Тук това е проблем. Това е публична информация. Всеки може да отвори и да погледне как нарастват и възнагражденията, и числеността на администрацията. Страната ни е затънала в една администрация, ако надолу видим местна и регионална, която не е достатъчно ефективна. Не може да имаме държава без администрация. Това е факт. Да използвам тази ирония, която трябва да е ефективна. Таня Буруджиева, която по адрес на ПП каза, човека, който пръв излиза час по-рано и съобщава новините, се нарича Делян Пеевски. Да. Според ПП, той само това формално просто бърза да го съобщи. Да. Няма друга роля, казват те. Няма нищо друго. Просто бърза, иска първи да каже новините от парламента. Аз, между другото, се спомня момента, в който стояха земеделците с едни камиони и така около София. И тогава ли той просто изпревари? Защо се прибраха? Защо никой друг не говореше, че ще разговаря с земеделците? Защо сега отново излизат земеделците? Аз питам, защото, вижте, не може да се фърляш веднага на барикадите и да искаш оставката на един министър, а системен проблем при друг министър да не го виждаш, ами искай, тогава искай и ти оставка. И вижте какво се получава. Вместо да управляват, вместо да си говорят тази ефективност, вместо да ни кажат какви проблеми започват да решават, те ни занимават с личните си взаимоотношения, говорят си през нас, някакъв механизъм превръщат медиите управленски. Това го е имало само по време на Възраждането, когато нямаше държава. Медиите, това ми е дисертацията, политическите функции на медиите, да се води там дебата, държавния, защото няма държава. И сега какво правим в момента? Самият ти да казваш няма държава, самият ти да казваш аз не съм политик, самият ти да казваш аз не съм в управлението с тези хора. Е, какво е това, кажете ми? И после искате анализи от нас. То няма нищо политическо да го анализираш, то това е за други специалисти. Да не ги споменавам кои са тези специалисти. Защото в политическо отношение изглежда точно на това. Болна работа. Болна работа. И сега късмет. Местните избори. Местните избори всъщност трябваше да покажат, първо трябваше да произведат една стабилност в местното управление, нещо, което не произведаха, за съжаление, от което още повече се разтриса, според мен, националната така и без това трудност на партиите да са легитимни. Местните избори трябваше също така да покажат точно това ли са местата на хората в тази, аз бих го нарекла, правилно казвам колегата Коларова, правителство адхок, което всъщност взима и решения адхок и така си се движи, има такива коалиции.
които не функционират като типични коалиции, ма те това го правят първо с политици с много опити и много опитни и професионални и в една гражданска култура, която разбира за какво става. Сега вметнахте в хода на разговора, госпожо Буруджиева, съвместни избори 2-1 на европейските, те кога е юни ли ще бъдат до година? Не, те са винаги май месец. Май ако месец. Не се разберат за сглобката, или за правителството, по-скоро и ротацията. Това е най-удобният момент, защото иначе трябва да мъчат хората. Ама кой я лансира? Как излезе тази хипотеза, че ще има избори 2-1, европейските до година през май месец и евентуално предсрочни? Как ще бъде артикулиране? Защо? Какво ще се случи? Ротацията ще се разпадне и ще вървим към избори 2-1. Не, вижте сега. Какво ще се случи? Има много хипотези. Ето, примерно, свършили са си реформите в Конституцията. Не са си свършили, примерно, влизането в еврозоната или, да знам, и Шенген. И Шенген. Нямаме план за развитие, по който да получаваме пари. Тоест, нито един от приоритетите на тези хора не се е сбъднал. Нямат кой знае каква сила на представителството и изборите са за това, за да отидат на мястото си, за да е ясно, че имат 30 депутата, а не да ни обясняват как управляват. В крайна сметка, дали ще се стигне до нови парламентарни избори или не, няма да бъде плод само на политически игри и взаимоотношения между партиите. Ключовият, основният фактор са настроенията на хората. В крайна сметка, какво българските избиратели ще поискат? При положение, че рязко се смени електоралната картина или картината на електорални нагласи, всъщност партиите много внимателно следят именно този показател. Ситуацията ще е една. При положение, че няма кардинална промяна в електоралните нагласи, най-вероятно е по някакъв начин с достатъчно много промени сглобката да продължи. Но ако тази сглобка продължи поради липса на тяга у избирателите, у електората, тя трябва да премине и ще премине, според мен, задължително към някаква форма на публично и писмено договаряне, т.е. към една нормализация, която регламентира точно как се случват нещата, защото съм съгласен с тази теза за адхока, не се управлява държава така. Случва се, налага се понякога, но в кратък период. Точно така. Има един друг момент. Представете си и друга ситуация. Има и друга хипотеза. Не се разберат. Не могат да се стават. Не се разбират чисто персонално за правителството. Защото това, за съжаление, виждаме, че е голям препъникамък, нали, персоналното разбирателство в тази адхок коалиция. Има вариант да си направят правителство и в парламента по друг начин, нали, не е нужно, щом са само 30 някои депутати, нали, разбираме, че тук е нещата. Сега това обаче ще зависи от геостратегическите ситуации един път, защото по време на война нещата не могат в нито една, особено погранични държави, да се случват само заради някакви неща. И второ ще се случат, ако има много силно напрежение отдолу, което не е добре да се излива на избори, но в същото време и не може да се продължава по този начин да се управлява. Може да се направи примерно правителство на националното спасение и да се приключи цялата тая, този гърч на подскачаща по камъни. Нека това е последния въпрос на финала на нашия разговор. Ако отворим ветрилото, както казвате, спрямо геополитиката, която очевидно и евроатлантизма диктува дневния ред в политическия живот и реда на нашето правителство в момента и на нашата сглобка в момента, само че процесите са малко по-различни по света. В Нидерландия е съвсем друга картината. Ние имаме либерална сглобка, там е точно обратното в момента. Тръмп също се готви за реванш. Да добавим името на Орбан. Тоест, откъде, ви питам на финал, нашите партии до евроизборите ще генерират и ще събират гласове? За Възраждане е ясно какви гласове ще събират. Другите как ще наваксват, откъде ще взимат гласове до евроизборите? Какви са тенденциите в българската политика спрямо европейските процеси? В България, и не само в България, в повечето европейски страни, евроизборите са вид повторение, репетиция на национални избори и фиксират базовите разпределения между партиите. Тоест, ние не сме изключение. Не мога да кажа, че и даже не знам такава страна, която в Европа, която по един начин гласува на национални избори, а на евроизбори, така понеже мисли за Европа, гласува по съвършено друг начин. Това никъде не се случва и няма да се случи. Така че тук европейската проблематика, независимо, че ще бъде дискутирана и налагана през медиите, малко ще заинтересова хората.
евроизборите, ако бъдат без парламентарни избори, а чисто евроизбори, са една прекрасна проверка на разположението на политическите сили. Всичко зависи от гъвкавостта. Но казвате нищо ново. Не някакви нива на евроскептицизъм или на антиевропеизъм, съвсем тенденцията, нормални. Тенденцията в Европа е, разбира се, по посока на повече евроскептизъм, към затваряне, към национален суверенитет. И Германия ясно показва как за по-малко от 3 години Алтернатива за Германия се нарежда на второ място. Във Франция прогнозите са ясни, че за пръв път има напълно голяма вероятност за Лю Пен и този тип движения да спечелят. Колкото за Холандия, въпросът не е решен. Победата си е победа, но там трудно ще се получи сглобка и моето очакване е, че няма да стане тази сглобка, но пък е показателно кой излиза на първо място. Пак казвам, това е тенденция в цяла Европа, и в Източна Европа, и в Западна Европа, и тя се дължи на в последните 6-7 години, да не казвам точно колко, тотална импотентност на европейската администрация и попадане на администрацията в ръце, които са самозабравили. Добавете и войната от последните 2 години също. Трябва да имаме предвид, че на европейски избори по-радикалните партии, тези, които имат по-остри позиции и език и се борят за реформи в Европейския съюз, без, според мен, поне водещите не отричат необходимостта от Европейския съюз, но тежки реформи, радикални реформи искат в Европейския съюз и, както каза и колегата, засилване на националната държава и прочее. Това означава две неща за България, че успокоението, което получиха от местните избори и политическите субекти, че Възраждане, виждате ли, няма голям растеж, не трябва да действа по време на европейските избори. Там Възраждане всъщност има най-много мотивация или възможности да получи по-сериозна подкреп. Второто нещо, в Европа, според мен, ние ще се отзовем пред нова парламентарна група в Европейския съюз, която ще бъде формирана от точно тези вече по-радикални партии. И това означава преформатиране в голяма степен и на партийната система в Европа и нещата стават по-различни. Искате ли изречение? Последна дуба за Европа. Трябва да се категорично скъсаме с това разбиране, че да сме добри европейци значи да сме послушни. Напротив, ако ние обичаме Европа, а ние безспорно обичаме Европа, ние трябва да сме критични, защото това е нашата Европа и ние трябва да устояваме нашия глас и само така в един хор от гласове Европа ще тръгне в правилна посока. Скъсване моментално трябва да стане с това схващане, че каквото кажат от Брюксел. Ние сме Брюксел. Всяка една страна е Брюксел. И е хубаво, че за някои ще кажат много са далече евроизборите, но поставихме, ето, виждате ли как ставате първа важно. Това и те първа много ще говорим за европейските избори, не само за начина, по който ще се управлява Европа. Особено за държава като България, която очаква доста пари от Европа, не като членство. Татяна Буруджиева, Кънчо Стойчев, дадохме старта на днешното ни предаване с интересен анализ. Благодаря ви, уважаеми гости, че бяхте. А сега ще се фокусираме в една конкретика, а тя е свързана с чисто новата комисия, парламентарна комисия за разследване на полицейското насилие. При нас близа Цветан Цветанов. Цветан Цветанов, бившия вътрешен министър, вице-премьер, в момента лидер на републиканци за България. Добро утро, здравейте, господин Цветанов. Добро утро, здравейте. 10 дни политическата класа се тресе в България. Управляващите са на път да счупят сглобката, включително и по този въпрос, чий е министъра на вътрешните работи. Голямата новина вчера, комисия, генерал Атанасов застава начело за разследване на полицейското насилие. Сега тук въпросите са много. Какво ще разследва парламента? Какво може да установи Народното събрание? Какъв разследващ орган е са българските депутати, че те да установят? Но какви са вашите очаквания да ви дам думата за този анализ на горещата тема? Какво ще стане ясно след нощта на 16 ноември за МВР и за сигурността в страната? В
Първо, нека да споделя пред вас, че Временната комисия, тя няма функцията на разследващ орган. И то много ясно е записано и в правилника за дейността на Народното събрание. Просто интерпретацията от някои депутати дава възможност да се върви в тази посока и да се задават подобни въпроси. Тя трябва да изследва цялостната ситуация на фактите и обстоятелствата от това насилие, което беше упражнено срещу българските граждани от полицейски служители. Аз съм убеден, че в тази анкетна комисия или тази временна комисия трябва да се направи всичко възможно да се види цялостният преглед на управленската програма, която има днес правителството и всички заложени мерки, защото ние там не виждаме стратегическата визия. Там няма абсолютно нищо, което да е свързано с тази превантивна дейност, която трябва да бъде извършена преди провеждането на подобни събития. Ама нейната задача не е ли съвсем конкретна, господин Цветанов? Да установи в нощта на 16-ти превишили ли са правомощия? Има ли нарушение на закона на МВР? Но за да стигнеш до тази... Отговора на тези въпроси, за тази същност, ти трябва първо да видиш какво е предприето от професионалното и политическото ръководство на Министерството на вътрешните работи, за да не се стигне до подобни инциденти. Защото ние винаги вървим малко кампанийно след всяка една ситуация или след всяка един конфликт. Ние веднага започваме да казваме, че ще правим нещо от днес нататък. Но защо не е направено до сега? И давам така възможността, ако ми позволите, днес започва Международния ден срещу насилието на жени. Това е една инициатива, която е на ОНЕ, от 25 ноември до 10 декември. И тази година поводът за тази инициатива е инвестирайте в предотвратяването на насилие срещу жени и момичета. А правителствата трябва да дадат какви са превантивните мерки, които са предприели. Това е една тема, която знаем колко пъти в последните 1-2 години имаме определен инцидент, имаме определена ситуация, започва да се коментира, обществото излиза и протестира, но нищо не се получава като ефективност в борбата срещу този вид насилие. Казвам до това, да, защото това всичкото е комплекс от мерки, които трябва да бъдат предприети. И аз тук бих се обърнал към всички тези, които се изказват по темата Министерство на вътрешните работи. Нека да прочитат закона за МВР. Министърът на вътрешните работи, той отговаря за политиките, за превенцията и за борбата срещу престъпността. Подпомагат дейността министъра, това са главен секретар и съответните заместник министри и всички структури на Министерство на вътрешните работи. Ти ако не можеш да координираш тези действия, ако не можеш да направиш тази национална политика, за която си избран, ти просто трябва да подадеш оставка. И в този смисъл, господин Цветанов, кажете директно, направо го кажете, кой носи отговорността за преките събития и случки от 16 ноември? Аз смятам, политическото ли, професионалното? Главният секретар или министъра? Вижте, кой е надвишил правомощията си? Това, което предполагам, че ще бъде изведено като извод, Столична дирекция на вътрешните работи, защото те отговарят по координацията и доколкото разбрах, и кмета на София постоянно е бил в телефонна връзка с директора на Столична дирекция на вътрешните работи и министъра, който всъщност трябва да осигури необходимата среда, за да може да бъдат осъществени всички тези предотвратителни... Ще има ли вина Васил Терзиев, новоизбрания кмет на София? Не, разбира се. Васил Терзиев просто е направил това, което от него зависи, да се информира за това, което се случва, защото охраната на обществения ред и планираните мероприятия се прави от Министерство на вътрешните работи. Тук трябва да имаш изпреварваща информация. За този протест се говореше последните 2 седмици. Министърът на вътрешните работи само един ден преди това каза, че няма да има проблем с агитките и с феновете на съответните клубове, които ще бъдат на този протест. Първо трябва да направиш отсяване и да направиш съответното събеседване с лица, които имат подобни наклонности и извършват такива провокативни действия. Защото в момента всички се сложиха под един знаменател. Обществото иска да бие МВР, а пък МВР иска да бие гражданите. Няма такова нещо. Трябва да направим много ясно разграничаване между тези полицейски служители, които са превишили правата си, и да подкрепим и да застанем за тези служители, които професионално изпълняваха задълженията си. Но за да си там, на първа линия, да извършваш тези охранителни действия, някой е направил необходимите планове, координации, трябва там да се види какво е същността и какво всъщност са допуснали. Появи се една интересна спекулация, че не случайно генерал Атанасов е начело на тази временна комисия, защото само той единствено може да свали Калин Стоянов.
Което обаче пък много не се връзва с вчерашните думи на ДПС и специално на господин Пеевски, който казва, заради нашите гласове Атанас остана шеф на тая комисия. А пък ДПС бранят Калин Стоянов. Вижте, тук отново влизаме в един парадокс. На кого е министърът на вътрешните работи? Аз смятам, че тук трябва да следят въпросите, кой предложи Калин Стоянов на Бойко Рашков? Защото Бойко Рашков го назначи като шеф на ГДБОП. Какви са неговите професионални успехи, за да се качи на тази висока позиция? Аз поне във времето, когато бях министър на вътрешните работи, когато той бил назначен като служител и от тези хубави международни операции, които правихме, които днес отсъстват от ежедневието в България и не сме водещи в разследвания от международен характер, никога не е съществувало възможността той да бъде част от тези екипи, които да бъдат похвалени или да бъдат наградени. Тоест, защо не е изпълнявал достатъчно? Не, просто не е изпъквал с някакви професионални тогава качества. Тогава къде е работил сегашният министър? В Приморско ли къде е бил? В Приморско. Бил е началник на Бургас, управлението в Приморско. В Бургас е бил в БОПа и след това става директор на ГДБОП. И всичките му да функции кажа, казвате, че не са достатъчно видими. Няма нещо, което да отчете, но като професионални качества или като някаква резултатност. И кой го предлага? За кой го съветва да стане министър? Бойко Рашков го назначава. Той трябва да даде отговор на този въпрос. И другото, което е, когато се обсъжда правителството, персоналният състав и структурата на Министерски съвет е предлага министър-председателят Денков. Той трябва да каже как и по какъв начин Калин Стоянов е попаднал в този поименен състав. Но аз мятам, че тук трябва да се акцентираме повече върху дефицитите, които се трупат с години, защото в тази управленска програма и основният приоритет, който е на Министерство на вътрешни работи, това е Шенген. Това е и основният приоритет на правителството. Само да кажа, че в раздела вътрешни работи на управленската програма, този приоритет трябваше да бъде изпълнен до октомври 2023 година с положително решение на съвета на министрите. Ние нямаме такова решение. А останалите мерки, които са предвидени в раздела на управленската програма по тема вътрешни работи, е със срок, знаете ли кога? Декември 2024 година или май-юни 2024 година. Което означава, че ние всъщност имаме един огромен дефицит. Нямаме неотложни, краткосрочни и дългосрочни мерки, които да са заложени. Знаете ли в момента какъв е проблема в обществото? И аз не знам защо политиците не се занимават с тази тема. Път на безопасност. Това, което имаме като конвенционален проблем, това са наркотиците, които заливат българските училища. Родителите са тези, които последни разбират за това, че тяхните деца са зависими и никой не прави превантивни действия и няма полицейското присъствие, което трябва да има до тези сега, учебни това, заведения. Деликатно, ще го кажа, отношение на премиера Денков спрямо вътрешния министър премина през, за една седмица през различни състояния и версии. Липсват политики. Но окачестви високо политиката по Шенген. Денков каза, поне по Шенген сме доволни от МВР министъра. За полицейското насилие е друга тема. За събитията от баталните хулигански протести господин е друга. Господин Любенов, знаете ли, че в тази управленска програма са записани мерки за повишаване диалога с Румъния, за хуманното отношение към мигрантите, за това да намалим миграционния поток до 50 на денонощие. И знаете ли кога е сложен този срок? Този срок в управленската им програма, която е на сайта на Министерски съвет, пише декември 24-та година, което означава, че ние в момента не сме изпълнили тези критерии. А там трябва просто да напишат, че този срок е постоянен, което означава, че ти винаги работи, за да го апгрейдваш и да можеш да усъвършенстваш. Господин Цветанов, видяхме обаче и доста сериозна подкрепа от страна на полицаите, които на два пъти на мълчалив протест подкрепиха министъра в името на политическото вмешателство. Казаха, стигат политиците да се месят в работата на МВР. Всеки един министър, колкото и да се възприема като експерт, той вече е част от политическата ситуация, и той вече е представител на политическата класа, защото той е предложен от политически лица, които са направили съответното правителство. И в този смисъл, в уличните ексцесии, в уличните баталии, побоища и палежи и така нататък, виждате ли нещо повече от хулигански, агитски прояви на агитките? Виждате ли нещо повече? Това революция ли е? Това протест срещу сглобката ли е? Могат ли политиците да бъдат разтревожени за това, което видяха на улицата преди 10 дни? Аз смятам, че политиците трябва да бъдат разтревожени за състоянието на държавата и липсата на реформи и управленска мощ.
Защото в момента това е една ситуация, която ние обсъждаме. Но вчера имаше отново протести относно приемането на бюджета. Защото и сегашният бюджет, който ни се предлага, има много хвалепствия за това, че ще има голяма разходна част, която ще бъде за инвестиции. Само да кажа, че в момента и там няма никаква реформа. Защото в момента приключиха местните избори. Местните избори, това означава, че за 4 години ще имаме една устойчива местна власт. Ако имаме, разбира се, и стабилна държава. И в момента много от кметовете, новоизбраните, попаднаха в едно минно поле, стъпвайки в длъжност като кметове. И точно в момента не беше най-удачният момент да поискаш от кметовете да ти дадат проекти на стойност 1 милиард лева. Защото тези, които са старите кметове, те това ще го направят, може би, веднага. Тези, които са новите, още не са си встъпали в длъжност, защото не са си формирали съответните екипи. Няма и председатели на общински съвети. И в момента почват да излизат много задължения, които са пресрочени и трябва да бъдат платени. Аз смятам, че в момента държавните институции, призвани да бранят обществения интерес и финансите на държавата, това е Сметна палата, АДФИ, трябва задължително да влезат на проверки във всички тези кметства и кметове, които са избрани. Защо? Защото ако има проблем, заложи от сега едни правила, които да знаеш, че 4 години този кмет и тази администрация ще работи по тези правила. Защото аз съм убеден, че много от кметовете в момента ще имат необходимост от финансови планове, които да стабилизират общината. И това трябва да стане с подкрепата на държавата, но когато имаш констатациите за тези злоупотреби. Ние в момента отново хвърляме едни пари на калпак и според мен тези пари може би трябваше да бъдат заделени, но когато бъдат извършени определените стабилизиращи мерки... Добре, критичен сте, господин Цветанов, към цялостната политика. Да. За местната власт, само да добавя. Да. Сега е момента на тези кметове на населени места, които знаете, че има една асоциация на селските кметове, те винаги са недолюбвани от общинските кметове. Нека държавата с тези субсидии, с тези делегирани бюджети, които дава на общините, да бъдат заделени минимални средства на тези кметства, защото там имаш гробищни паркове. Имаш такива неотложни мерки, които трябва да ги вземеш веднага и те са с много малък финансов ресурс. Дай му тази оперативна свобода, защото в момента отново бюджета ще бъде така, че кметовете ще държат всички тези малки. Говорите кметове за местна политика и бюджет. Аз обаче ще ви помоля да ви върна към темата, да фокусираме върху сигурността, върху работата на МВР, върху това, което се очаква. Сега вие виждате Мария Габриел, вицепремиера в нашето студио в БНТ, каза, не стои на дневен ред въпроса за оставката на министъра. Този дебат, който се разгоря, чий е министъра, от кого е предложен. Когато тя го заявява това нещо, нямаше временна комисия. Временната комисия, смятам, че ще излезат много неща, които ще провокират, че някой трябва да понесе и политическата отговорност. Защото в момента правителството няма интерес да има дискомфорт. И аз смятам, че оставката на Калин Стоянов ще бъде на дневен ред в предстоящите няколко седмици, въпреки неговото нежелание и той самия да не си подаде оставката. Защото ние видяхме какъв конфликт възникна върху мандатоносителя Кирил Петков и Калин Стоянов. Защото все пак мандатоносителят на това правителство е Промяната и Демократична България. Един от мандатоносителите Кирил Петков е основна политическа фигура в този мандат, който са получили, за да има днешното правителство. От тази гледна точка смятам, че ще има доста сериозен политически заряд и дебат, но аз смятам, че трябва да се говори и за политики. Защото в момента държавното управление не се справя с инструментариума, който има и с стратегическата рамка, която трябва да представи на политическата класа в българския парламент, за да могат да бъдат подкрепени за съответните реформи, за да могат да бъдат направени съответните организационни мерки. Сега, извинявайте да ви попитам така чисто полицейски. Одобрявате ли употребата на водното оръдие на 16 ноември? Трябваше ли въобще МВР да събира различни агитки от различни градове, да ги събира на един общ протест срещу ръководството на БФС? За всичко това можеше да бъде направено профилактиране още от местата, които тръгват тези запалянковци и тези ултраси, които можеше да бъдат спряни още там, на територията на съответното населено място, от което тръгват към София.
Аз мятам, че ако имахме провеждане на футболна среща между Унгария и България на стадиона, нещата щяха да бъдат много по-сигурни и много по-гарантирани. Защото ти имаш възможност да филтрираш всички тези, които влизат, и да ограничиш възможността да има някакви способи и инструменти, които могат да бъдат мятани или да се предизвика този хаос, който в момента видяхме по Софийските улици. За или против сте употребата на водното оръдие? Аз мятам, че в тази конкретна ситуация водното оръжие не трябваше да бъде използвано, защото първото, което е, че имаше голям емоционален заряд, нямаше никакви мерки, които да водят до деескалация на ситуацията, а водното оръдие само провокира и създаде повече напрежение, и пръскането на хората в малките улички в центъра на София създаде още по-голям проблем. И ние видяхме какво се случи с някои заведения и битите хора, които бяха вътре, и потрошеният инвентар. Коментирахте и темата Шенген. Несъмнено, един от основните приоритети на настоящата не коалиция, на настоящото управленско мнозинство в страната. Само че там нещата като че ли са в задънена улица. И заради резултатите от изборите в Нидерландия, и заради отношенията ни с Австрия и разговорите на високо ниво, което видяхте и сутринта, че е дал премиера интервю за австрийската телевизия и отново говори за Шенген. Обаче, самия Шенген не се ли нуждае от сериозна реформа? Това, че самите държави правят граничен контрол, какъв започва да бъде смисъл от Шенген? Първо, най-големият проблем за страната и за правителството е, че ние в общи линии вече сме отделени от Румъния. Аз помня, че и вие говорихте за Шенген. Да, Но когато говорихме за Шенген... Ма да го забравим този Шенген накрая. Само да кажа, че когато говорихме за Шенген, България беше със стъпка пред Румъния. 2012 и 2013, това беше оценката, която даваха европейските институции. Сега в момента обаче Румъния е с няколко стъпки пред нас и всъщност ние вече сме отделени реално от Румъния и Румъния не иска чак толкова много да си съгласува действията с българското правителство, защото всъщност ние сме воденичен камък за тяхното приемане, защото знаете, че при тях резерви имаше само от Австрия. Нидерландия пусна Румъния и тя нямаше възражение спрямо тях. Сега в момента Шенген и това, което се случва в Нидерландия, аз мятам, че Шенген ще изглежда много по-невъзможна мисия за българското правителство. Но тук искам и друго нещо да кажа, защото преди малко, когато бяха преждеговорившите, говориха за европейски избори, за евроскептицизмът и за това, че България трябва да е силна, тя е като държава членка в Европейски съюз. Никой обаче в България на база този вътрешен политически дебат, който води, не забелязахме какво се случи само преди една седмица. В Европейския парламент имаше гласуване на работната група за промяна на гласуванията и ветото, което може да бъде налагано от държава членка в Европейския съюз. И в момента това, което беше прието от този доклад на работната група, е, че вече решенията ще се взимат с квалифицирано мнозинство, което означава, че България и подобни държави като България няма да могат да налагат вето за определени важни решения, които са свързани с вътрешно-политически решения. И когато погледнем кой как гласува от евродепутатите, ние виждаме, че половината от тях не са гласували, а другата половина са гласували разнородно в различна посока. Ето ви още един дефицит, който имаме въобще в политическия аспект и липсата на основни приоритети на правителство и на българските институции да говорят в един глас. Това, което в момента се случва в Нидерландия, нека да погледнем, че Вилдърс беше поздравен от Люпен, от Орбан, а само да кажа, че преди две седмици българското правителство искаше да дигне транзитните такси за газ, които стигат до Унгария, а Унгария започва европредседателството. Което означава, че ние всъщност нямаме абсолютно никаква политическа логика в основни външно-политически приоритети, които могат да бъдат изпълнени и да можеш да лобираш и да съдействаш това нещо. Те го да казаха случи. Анализаторите. Процесите в Европа тук ще дойдат по-късно, нали? Ще духне вятъра, ама тук ще дойде. Да, обаче, вижте, след една година. Когато има такава работна група, когато има такъв доклад, нека да участваме активно в този политически дебат. Другото, че евроизборите могат да направят промяна и във вътрешно-политически план.
Защото тук беше казано преди малко, че те не могат да предизвикат вътрешни сътресения. Не могат, защото аз мога да дам за пример кабинет Орешарски 2013 година и 2014 евроизборите, когато ГЕРБ спечели с 11% и отидохме на предсрочни парламентарни избори. И така всъщност беше възстановено доверието в... Добре, ето как тази малко имагинерна тема за европейските избори през май до година ще става все по-актуална, а пък и ние все по-често ще коментираме. Аз ви благодаря, че от този акцент го направихме в нашето предаване. Цветан Цветанов, Републиканци за България, в студиото на Българската национална телевизия. Ще има ли сглобка джи в общината? Темата продължава веднага след краткото прекъсване. В студиото продължаваме с Ваня Григорова. Тя е следващия ни гост в съботното студио на нашето предаване. Госпожо Григорова, здравейте, добро утро и добре дошли. Добро утро. Общински съветник от групата на БСП в столичната община. Имате ли усещането, че старта на този мандат на Васил Терзиев като че ли започна много по-различно от очакваното? Неочаквано тихо, притихнало, невесело, нерадостно стартира мандата на господин Терзиев. Защо? Нещо успяхте да блокирате в неговите очаквания. Дължен ли беше Борис Бонев да стане председател на Общинския съвет? Това си е тяхна вътрешна договорка. Мисля, че вече всички го знаят. Господин Бонев отстъпи така, кандидат кметското място на господин Терзиев, защото, както стана ясно, Продължаваме промяната и Демократична България взеха тази сделка, цитирам от записа, тъй като милионера може да си плати кампанията. Но за сметка на това господин Бонев трябваше да стане председател на Столичния общински съвет. Само че не прецениха, че тази сделка, както те самия нарекоха, е между тях. Ние нямаме нищо общо с тази сделка, не сме поемали никакви ангажименти, не сме част от сглобки, поради което няма как да изпълняваме техни ангажименти. И сега е времето, в което господин Терзиев трябва да покаже, че има екип. Това е нещото, с което се хвалеше в кампанията. Той има готов екип. Веднага може да влезе в общината, веднага може да започне да прави промени, така както той ги разбира. Ами, нека да покаже какво може. Търси ли се в момента нова сглобка? Ще има ли нови сглобка джи в общината? Днес, утре и в понеделник се търси нова сглобка, ако трябва да използваме тази дума. Тъй като Продължаваме промяната Демократична България и Спаси София, изпратиха покани до останалите групи. Тоест, това са повторни покани. Това... Втори тур на покани. Но това е първи тур за мен, тъй като миналата седмица не беше изпратена покана до групата Общински съветници на местната коалиция, всъщност, поради което ние не се отзовахме на тази покана. Тя не беше изпратена до нас. Утре в 3:30 общинските съветници от местната коалиция БСП за България ще се срещнем с представителите на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София. Формална ли ще бъде тази среща? Какво имате да им кажете или първо ще чуете какво е предложението? А ако предложението е за сглобка, какво ще кажете? Предложението е за обсъждане на приоритети. Няколко са точките, които предлагат те да обсъдим. Ще ги изслушаме, ще кажем кои са нашите приоритети и всъщност въз основа на това ще обсъдим доколко и къде е възможно да си сътрудничим, защото в крайна сметка ние сме там, за да работим за добруването на софиянци. Госпожо Григорова, по време на кампанията и особено на финалната права на кампанията, вие бяхте Путин, вие бяхте Кремъл. Сега изведнъж обаче се оказва, че политиката на БСП, а пък дори на Възраждане, са приемливи за спечелилите първото място. Това като протегната ръка ли го приемат? Не, това е тотално лицемерие. Защото на тези хора им беше ясно, че ние трябва да работим заедно в Общинския съвет. И именно за това в предизборната кампания те трябваше да говорят по политики, а не да водят тежка компроматна война, особено срещу мен. Тя беше... полуистерична тази компроматна война и поради което няма как да очакват така бързо да се стигне до нормален диалог.
Няма как. Кое ви обиди? Кое ви обиди в тази война? Не можеш да се обиждаш. Имота, апартамента или Путин? Не можеш да се обиждаш. Ясно е, че винаги го има този елемент. Но в крайна сметка, когато ти отхвърляш така, възможността да водиш диалог, включително на дебат, който беше организиран от националната телевизия и една от частните телевизии, а всъщност пускаш така, псетата си да плюят срещу конкурента, ето това вече не е нормално политическо поведение. Защото успоредно с всичките тези компромати, той трябваше да се яви на дебат, за да каже какви са неговите виждания, какво ще направи за столицата, за да можем да сблъскаме, така, различните тези, различните виждания за начина на управление на столицата. Защото за мен модела трябва да бъде съвсем различен. Той ще продължи модела софиански, опасявам се. Но това избирателите нямаше как да го видят, защото той се скри зад гърбовете на пиарите си. Между другото, освен криенето, което видяхме в цялата кампания от опоненти, той включително вървеше с охрана на срещи, където и да отидеш. Това показва, че този човек няма да води прозрачна и открита политика. Няма никакво съмнение в това. И за да не се види тази негова прикритост, всъщност се пристъпи към много тежка компроматна война. Пак казвам, това не е обида, но това не беше честното поведение към избирателите. Защо обаче БСП не ви издигна за председател на Столичния общински съвет? Ами, решихме, че е добре нашата кандидатура да е човек, който до момента е бил в Общинския съвет, човек, който е юрист, познава добре чисто процедурните правила в Столичния общински съвет добре. Разбира, всеки би могъл да влезе в час с тези правила, но в крайна сметка заложихме на Диана Тонова като човек, който до момента е бил част от Столичния общински съвет. Имате ли идеи, госпожо Григорова, по някакъв друг различен начин да капитализирате тази мощна подкрепа, която получихте на местния вод за София от страна на леви избиратели и направо да кажа на БСП? Към момента това, което искам и ще направя, е да се борим за промяна на структурата на бюджета на Столична община, защото от бюджета зависи какви ще бъдат политиките. И мога да дам конкретен пример. Имах предвид партийното строителство. Дали ще... Това не е една не ви е тема, така ли? Не, готова не е една ли сте да сте кошмара на Корнелия Нинова? С Корнелия Нинова не се занимавам аз. Опасявам се, че тя обаче продължава да се занимава с мен. Какъв смисъл не се занимавате с Корнелия Нинова? Нямам какво да деля с нея. Аз и работя на ниво Столична община, а тя си е председател на партия. Това са съвсем различни функции. Всеки си има какво да върши в неговата си област и наистина се надявам да можем ефективно да работим в Столична община, а тя да си работи на партия. Може ли само ето да окачествите отношенията ви с една дума? Студено, приятел, как? Хладина? Очевидно е, че след това, което се случи, аз няма как да имам никакви отношения с госпожа Нино. Никакви? Нямам отношения с нея. Аз не съм партиен член. А искате ли да капитализирате нещо от БСП? Какво? По-скоро БСП имаше полза от това, че аз бях кандидат на коалиция, не на БСП, но от тук насетне ние с колегите от БСП работим заедно за целите, които сме си поставили и в предизборната кампания, за да сме честни към избирателите. Знаете ли кога ще има решение на съда за обжалването на изборните резултати? На 1 декември е следващото заседание. Тогава вече би трябвало да имаме яснота. Ще се отварят ли чували, за да се броят бюлетини. Но най-важното е да се види дали машините са били... дали са преминали цялата процедура по сертифициране от Института по метрология и стандартизация, тъй като не сме убедени, че това се случва. Тоест, първо това е условие Института по технически надзор да даде становище за машините. Трябва да видим дали
е преминала тази процедура, т.е. дали всичко, което е необходимо, е било предоставено на института по метрология. Те са стандартизирани машините, нали? Има уверение за, не сме за съответствие. Не сме убедени, именно за това са да допусна това наше искане, за да получим всички необходими документи и да бъде проверено това, да бъдат проверени и протоколите от машинното гласуване и оттам насетне да се реши дали има нужда. Между другото, има една, ще трябва да изпадна обаче малко в детайли. Машинното гласуване, такова каквото се провежда при нас, се провежда само на едно място в Европейския съюз, но там, когато се вземе разписката от машината, на нея има баркод и с този баркод човек отива и го чекира, нека така го наречем, на друго място. При нас този етап, извинете, се извършва от поставянето на печата на секционната избирателна комисия. Най-вероятно си спомняте, че ЦИК излезе с указание, че дори да не е поставен печат, тази разписка се брои за легитимна. Ето това е смущаващото, защото всъщност по този начин ние не сме, няма как да сме, убедени, че разписката излязла от машината е излязла точно от секционната избирателна комисия, в която след това е проверена. Отчетен. Няма ли на машината бюлетина баркод на машината, на секцията, за да е ясно, че съответства на секцията тази машина? Само, тази че това не ни дава гаранция, именно това е ролята на печата, че се е случило това в помещението, в което трябва да се е случило. Имате сигнали за такъв вид опасения? Има случаи, в които не са поставени печати и именно това сочи указанието на ЦИК, в което се казва, че не е необходимо, че дори да няма печат, се брои за легитимно. Има ли черен сценарий, при който след 3 месеца без председател на съда отиваме на нови избори? Не. На съвета, пардон. Не. Това е спекулация от страна на ППДБСС. Тоест, сглобка ще има. Някаква сглобка ще има. А как мислите, Борисов ли ще бъде демиурга? Накрая той ли ще каже, ми хайде да... Към момента поведението на общинските съветници на ГЕРБ е... Искахте властта, имате властта, управлявайте. Не знам до кой момент обаче. Тъй като опасявам се, и то е логично, в един момент сглобката на национално ниво ще се пренесе и на местно такова. Пак казвам, това е логично. Най-вероятно обидата от поведението на ППДБ в един момент ще премине и ГЕРБ и другата част на дясното ще се прегърнат. Те имат и мнозинство в Общинския съвет, впрочем. Ние сме в опозиция, както и да се погледне, тъй като ние сме единствените представители на лявото в СОС. Имате ли все пак прогноза за личността на председателя, който би бил изход от блокажа? Не бих могла да предположа. Откъде, от коя група все пак? Или... Не можем да предположим към момента. На дневен ред е бюджета. Първо държавния бюджет, тъй като общинския е функция от държавния. И сега е изключително важно всички необходими средства за общините, в частност за Столична община, да бъдат заложени в държавния бюджет. В противен случай няма как да имаме ефективен транспорт, няма как да имаме образование, здравеопазване и така нататък. За втори път ви прекъсвам за бюджета, но за да ви дам думата на третия път да си кажете за бюджета, първо да изчистим нещо много интересно. Уличните сблъсъци от 16 ноември. Там общината каква функция има? Можеше ли да бъде друго, ако действията на господин Терзиев бяха други? Това, което ще направим в тази връзка е, ще поискаме цялата кореспонденция, комуникация, входяща и изходяща между Столична община, т.е. кмета и МВР. СДВР. В случая СДВР. Така, и за да може да се проследи доколко е преминала цялата процедура, тъй като това, което ни се струва е, че бяха надскочени. Не правомощията, по-скоро реакцията от страна на силите на реда не беше... беше пресилена, нека така да го кажем. Когато спомняте си сблъсъците, вероятно на 2 септември 2020, ако не се лъжа, тогава имаше водно уръдие, което беше изкарано, но не беше пуснато в експлоатация. А сега имаше няколко такива водни уръдия. Очевидно е, че се търсеше провокация, очевидно е, че хората бяха бити без това да се налага в много, голяма част от случаите. Вчера беше създадена временна парламентарна комисия да разследва именно нарушаването на правомощията и
и ексцесиите. Влагате ли, госпожо Григорова, нещо повече в работата на тази комисия? Влагате ли? Например, ПП да се очисти от министрите, които не са нейни? Ами, в крайна сметка, ПП трябва да знаят, че това правителство е тяхно. Не може да си приписват заслугите, когато има нещо положително, но никога да не поемат отговорност, когато се е случило нещо негативно, като в този случай. Честното отношение към избирателите е да кажат: извиняваме се, това не биваше да се случва, и да поемат отговорност. Те никога не поемат отговорност. Вече започва да прилича на поведението на господин Борисов, опасявам се в някой случай, като да речем, когато се отрече от господин Горанов. Така не се прави. Честното, отговорното политическо поведение е да кажеш: извинявам се, сгреших в този случай и правя такава промяна, щото следващия път да не се случи същото. Обещах да ви дам думата за бюджета. Какво ви тревожи в разписването на параметрите на бюджета? Ето са още една тема гореща, в която партньорите в сглобката ще наддават за пари в бюджета. Това, което ме притеснява, е замразяването на обезщетенията за безработица. Знаете, че не се увеличава минималното обезщетение, не се увеличава максималното обезщетение, не се увеличава майчинството. А твърдим, че насърчаваме раждаемостта. Няма как да насърчаваш раждаемостта, когато замразяваш на 780 лева майчинството през втората година. Обръщам внимание, това са жени, които са работили и пак ще работят. Това не са жени, които не са осигурени до момента. Имаме проблем в това, че не се увеличават адекватно заплащанията в различните институции. Между другото, има и парадокс. Агенцията по заетостта, ако не се лъже, беше тази, при която средното възнаграждение за 2023 е по-ниско от средното възнаграждение за 2022 година. Тоест, тези служители там са обеднели в сравнение с предходната година. До такива парадокси се стига, когато управлението е безотговорно към собствените си служители. Но оставям това на страна. Да погледнем обаче това, което засяга и общинските бюджети. Това е субсидията за градския транспорт, да речем. Тя е замразена на 89 милиона лева за столицата от последните няколко години. И то след като ние правихме протест, трябва да напомня, беше увеличена и оттам насетне замразена. По този начин няма как да се гарантира функционирането на градския транспорт. А нека да напомня, че именно в предизборната кампания, поне аз обяснявах, че градският транспорт, подобряването на градския транспорт е ключово, за да се справим с замърсяването на града, с проблемите с паркирането и така нататък. Тоест, подобряването и адекватното финансиране на градския транспорт е ключа към решаване на редица проблеми. Сега господин Терзиев ще увеличава плащането в синя, зелена зона, ще разширява зоните. Не можеш непрекъснато да разширяваш зоните за паркиране и за плащането за тях, а всъщност да не гарантираш функционирането на градския транспорт. Защото ние и в момента имаме тежък недостиг на шофьори там. Вече не може да се гарантира функционирането на транспорт дори през деня, а техните партньори в Столична община върнаха и нощния транспорт. И сега обясняват колко е важно това да имаме през нощта транспорт. Да, важно е. Само че ние първо трябва да гарантираме това, че гражданите на столицата могат да стигнат до работните си места, да речем. Тихо и потъмно, мисля, че вчера с тези думи вашия колега Георги Георгиев съобщи, че е увеличен драстично бюджета за почистване на София. А пък ние ще го видим сега много, още в момента е започнало да вали сняг навънка, така че с почистването на снега ще го видим в реални измерения как се чисти София вече в новите условия. При увеличен бюджет няма лошо. Няма лошо, ако това е свързано с качеството на услугата. Именно това щях да кажа и аз. Да, увеличен е бюджета на 284 милиона. Обсъждахте ли го? Предложиха ли ви го от ПП?
беше ни изпратено вчера, ако не се лъжа, тъй че няма... Има ли нов кмет по екология? Колко и заместни кметове вече има господин Терзиев? Има по екология... И по култура. Останалите обаче няма как да ги назначи, тъй като трябва да започне да работи СОС, за да се утвърдят в крайна сметка позициите. А как е назначен екологията и културата? Там не се очакват размествания, но да речем, до момента заместник кмета по финанси беше и заместник кмет по здравеопазване. Те искат да ги разделят и е логично да бъдат разделени. Но за да се разделят, трябва да започне да работи Столичен общински съвет. Разбрах. За да имат ресори, заместник кмет. Ресори. Именно. Дали е проблем увеличаването? Самото увеличение не е проблем. Тъй като увеличението между 22 и 24 е 20%. С парите за почистване на София, говорите. Да. Проблемът е обаче как се изразходват те. И дали се изразходват ефективно. Защото увеличението от 2019 до 24-та е с около 84 милиона. Но ние не виждаме подобряване на почистването в столицата. Не само. Ето сега заваля. И вече виждаме, че се оформят сериозни езера и то на големи булеварди. Това сочи най-малкото, че шахтите не се почистват. След като не се почистват шахтите, след като виждаме едни зарити от бокуци улици, след като сутрин тръгваме за работа и се сблъскваме с камиона вместо почистването да се организира така, че да не пречи на ежедневната на живота на софиянци, това означава, че ние имаме проблем. И проблема е в това, че вместо почистването да се върне в общинското дружество, то беше отдадено допълнително на частни такива. Защо? И именно за това говоря и за Троян. Те се присмиваха моите опоненти, например, с Троян. Но Троян поддържа ниска такса за сметопочистване, защото всъщност се справя със средствата, които получава такива каквито са. А ние непрекъснато увеличаваме средствата, които отдаваме за сметопочистване, без да виждаме резултат от това. Благодаря ви за този разговор. Тук ще бъде точката. Разбира се, пак ще се виждаме. Ваня Григорова в студиото на нашето предаване. Благодаря ви, госпожо Григорова. В студиото с професор Даниел Вълчев. Той е декан на юридическия факултет на Софийския университет, бивш вице-премьер и, разбира се, министър. Професор Вълчев, здравейте и добре дошли при нас. Честит празник да ви поздравя. Благодаря. Днес Софийския университет празнува патронния си празник на Свети Климент Охридски, така че да ви поздравя с този празник. Разбира се, вие ще бъдете част от тържеството, но после ще ни разкажете хора, и за които за него отношение към университета и към висшето образование в България. Нека да започнем обаче с нещо друго, да ви помоля да се взрем в, как се казва, политическата и идеологическа координатна система. Да видим ляво, дясно, горе, долу, либерално, консервативно. Нека да погледнем в тази координатна система. Има повод, разбира се, за това. Днес в София ще има голям, очаква се, форум, политически форум, посветен на консервативното. Сега, какво ще, първо ви питам, какво ще говорите вие на този форум? Лектор ли ще бъдете? И не е ли това нонсенс, когато в страната действа либерална сглобка, вие ще говорите за друго нещо? Забавихте ли се? Избързахте ли? Забавихте ли? Въобще, що за консервативни сили сега на фона на либералните, които ни управляват? Той смисъла на консерватизма не е, както и на либерализма, ако щете, не е непременно да изкристализира в политическа теория, още по-малко в политически партии. Това, което ми се струва важно да се каже, че света през последните няколко десетилетия, поне западния свят, е по-скоро либерален. Какво ще рече това? Простичко това ще рече, че той е основан около няколко основни идеи. Индивидуализма, това е индивидуалистичен, не колективистичен възглед,
На второ място, това е някакъв вид универсализъм, т.е. ако обичат в Аризона хамбургери, що да не ги обичат и в Бангалор в Индия. И на трето, разбира се, много простено, и на трето място милиоризъм. Това е просвещенската вяра, че обществата се усъвършенстват, ако разбира се, ако не им пречат свещеници и тирани, и човешкия гений ще направи едно прекрасно общество и ние постоянно живеем все по-добре. Ето, купуваме с 30-инчов телевизор, до година 40-инчов, един ден 60-инчов телевизор. Либерализма е една теория, която в някаква степен е свързана с просвещението, но след Втората световна война тя като Чили се настани като основната логика на конструкциите на западните политически модели. Ние живеем точно в това в момента. Сега, този свят обаче започна леко да ерозира. Универсализма предполага, че ние ще вървим към един еднополюсен свят. Ще има един голям хегемон, дълги години Съединените американски щати, около който се групират здравите сили. Нещо стане в Ирак, ние отиваме, оправяме нещата, обясняваме им какво е демокрация на тези хора, които ни разбират и така. Света обаче в момента не функционира така. Нещо повече, самата просвещенска вяра в това, че човека с неговия гений, човека с главно Ч, знаете, от революциите човека е с главно Ч, тази вяра, че благодарение на своя гений, на своята безкорисност, той ще опознае света. Света е една стая и ето сега ние с вас ще опознаем тая част, нашите децата, оная част, така и най-накрая тая стая. Ние ще се опознаем, ще се интернализираме, ще се правим с нея каквото си искам. Също много се разколебава. През последния век се оказва, че света не е познаваем по този начин, по който са си мислили някога хората. Всъщност, днес науката не е някакви установени истини, а по-скоро това са едни подвижни консенсуси между експерти. И ако разрешите само да ви дам един пример, моята баба, например, много обичаше кафе. И аз като дете си спомням, че тя слушаше по телевизор, по радио, четеше вестници и едни казват, кафето е много полезно, не, вика, други не е чак толкова полезно. И казват, ако го пиеш с такова, ако го пиеш с онакова, на гладно, на сито, по три кафета, по пет кафета. И в крайна сметка, ако днес се запитам, бре, кафето си е полезно ли, от гледна точка на съвременното научно познание, трябва да кажем, какво значи въобще кафето да е полезно? Полезно за какво? Вероятно, то изостря сетивата или по някакъв начин невроните функционират по-добре, но същевременно, примерно, не е добре за сърцето. Т.е. света е по-сложен от това, което просвещенският човек си е представил. Сега, както винаги сте обаятелен, професоре, сега... Не знам дали ни изтървах на аудиторията. Моля ви сега да разясните, нужна ли е тази дихотомия, защо едното е антитеза на другото в днешния? Защо либералното е обратното на консервативните? Защо консервативните сили се наричат обратното на Давос? Ами, то не е в това, че е обратното, просто то е малко по-различно. Съвременната либерална държава, добре да опростим разговора, в нея има едно противоречие от самото и съществуване и то е много видимо. Демокрация какво означава? Както и каквато и дефиниция да дадем на демокрация, това означава, че има управление, което ако не се осъществява от мнозинството, поне е в съгласие с мнозинството. Иначе каква е тая демокрация, ако мнозинството не харесва управлението? Нали? Сме съгласни с това. От друга страна, либерализма изисква някакъв защитен периметър, една зона, в която дори държавата, дори мнозинството не би трябвало да ти се намесва. И от тук големия проблем. Още ранните либерални държави има проблем с това, че от една страна ние казваме, да, мнозинството може всичко, то знае повече от единия, от малцинството също, но същевременно ние му нямаме доверие да не би да ни отнеме тая свобода. И от тук цяла поредица от различни механизми, тъй, защото това мнозинство да не се радикализира и по някакъв начин да смачка свободата на индивида. Около това има много дълга история, най-различни техники и механизми. В момента това, което аз смятам да кажа и това е моята теза, е, че либералните модели всъщност се нуждаят от известен консервативен туининг. Малко трябва да се тунинговат. Защото всъщност без това те стават все по-крехки и като нищо, както става въпроси за сглобката, ще вземат да се счупят. А имат ли общо либералните модели с кенсел културата? Защо канцелираш това, с което ти не си съгласен?
Това е пък още по-дълбок разговор. Моето мнение е, че един от проблемите на съвременните либерални модели е тъкмо технологичните революции, които стават около нас. Всъщност, ние сме различни от децата, които идват след нас. Вероятно, преди това също имало такива разлики, но знам дали са толкова дълбоки. Съвременният човек, като че ли свиква да консумира, той някак си е склонен да консумира вещи, оттам идеи и оттам, за съжаление, цели илюзии, цели пакети от илюзии. Всъщност, съвременен човек не иска да остава сам, говоря за малко по-младото от мен поколение, не иска да остава сам, той иска да бъде насочван в своите вкусове, някой да му препоръча нещо, пък да му каже така. Само и само той да не взима решение. Този тип хора, не съм сигурен, че са твърде силно пристрастени към въпроса за свободата. Защото ако на теб ти се дава сигурност, защо ти е тази свобода? И от тук големият проблем, че либералните модели са изградени върху идеята за свободата. Но някак си забравят въпроса за отговорността. Моята теза е, че консервативният поглед към съвременния свят би дал възможност да съединим свободата с отговорността. Например, нека се замислим, защо има всеобща декларация за правата на човека? Някъде сте чули за всеобщи задължения на човека? Човека само права ли има? Не би ли трябва все пак да кажем, че онзи, когато Господ е надарил, примерно, с интелект, дал му възможност да има богатство, образование и така нататък, той не е ли по-отговорен пред другите, отколкото онзи, който няма? Ето това е горе-долу погледа на консервативния. Имате ли притеснения, понеже днес наистина, ето това е темата на деня, голям консервативен форум предстои в столицата. Имате ли опасност обаче притеснение той да не бъде пакетиран веднага с Тръмп, с Орбан, с Герт Вилдерс от Нидерландия, който е победителя на парламентарните избори там. И аз не мога да кажа, тъй като аз съм участник по-скоро като лектор и бих казал някакви теоретични неща, които имат и практически измерения. Нямам отношение към политическата част, но ето това е един от проблемите на съвременния свят. Либерализма, класическия либерализъм би трябвало да изисква да чуем всички мнения. А ние в момента все повече се затваряме в собствената си Facebook група или в собствения си приятелски кръг и всичко, което не идва оттам, всичко, което не ни харесва, ние просто го отричаме. Ето, Ваня Григорова беше преди малко при вас. Нали помните как беше кампанията срещу нея? Те ни казват, за транспорта не сте права или за еди кои си заплати или там помощи не сте права. Те казват, не бе, ти си човек на Путин и разговора приключи. Този тип приключване на разговори не са добри за нашите общества. Независимо дали за тях стоят някакви по-солидни аргументи или не, според мен. Нека сега да добавим и рефлексията на цялата тази голяма тема на координатната система, както започваме в началото на разговора, върху политическия живот в страната. Преди 10 дни ми гостува Вежди Рашидов, който каза, че според него ГЕРБ отстъпват от дясно-консервативните си идеи. Тоест, полибералчват се. Възможно ли една партия, да кажем, като ГЕРБ, да бъде превзета отвътре и да се полибералчи? Например, от лица като Мария Габриел. Сега, аз първо да кажа по-общо нещо. За това къде стоиш в политическия спектър могат да се правят много спекулации. Не знам дали си спомняте този прекрасен пасаж от Мечо Пух, където Мечо Пух гледа от двете си лапи, знаел, че едната е дясна, другата е лява. И знаел, че като избереш коя е дясна, то другата е лява. Въпросът е, че никога не може да запомни от коя да започне. Сега, тези различия са до голяма степен условни. Още повече в българския политически живот, където, както виждаме, онези, които твърдят, че са десни, се борят да има пределни цени на парното, а пък онези, които са леви, се борят за по-ниски данъчни ставки. Исторически това е било така. Сега, каква партия ГЕРБ, един Господ знае. По-скоро, може би, Вежди Рашидов има предвид друго, че те, след като се сдружаваха известно време с, да кажем, политически сили, по-скоро в патриотичния спектър, сега се сдружили с една дясно-лява коалиция, каквато е ППДБ,
и всъщност не знаят с кого са се сдружили. Но то всичко е така в България. Аз не мисля, че тук има някакви много чисти модели. По-скоро ние трябва да гледаме какво става в света и какво и ние как ще се справим с това, което става в света. Защото моето притеснение, вие давахте госпожа Габриел като пример, не помня за какво, но така или иначе, големия въпрос е не дали ти си либерал, консерватор, социалист или някакъв еколог или не знам какъв още, а когато отидеш в Брюксел да защитаваш, да подчертая българския национален интерес. Да, ние сме европейци, но първо сме българи. От векове сме българи. Европейци сме просто поради географското си положение и поради факта, че преди години ние решихме, подчертавам, решихме, това не е природна закономерност, да се присъединим към Европейския съюз. Като почнахме с конкретиката по партии, да ви питам, Асен Василев типичен либерал ли е? Асен Василев по-скоро е типичен ляв икономист, което няма нищо лошо, между другото. Той счита, че държавата ще върви напред, като взимаме заеми и харчим. Има такива възгледи. Тоест, по-скоро ляв либерал. А сега това пък друго ме подсеща да ви питам малко със шега. Вие като бяхте вицепремиер и като бяхте активен политик в НДСВ, това не беше ли либерална формация? Така, значи вие сте бил либерал, ама тогава бяхте доцент. Да. Тогава, значи като си доцент, си либерал. Като станеш професор, ставаш консерватор. Сега да не казваме рано сутрин коя е разликата между доцента и професора, тъй като да не скандализираме някой, не знам да имате червена точка. Имаме червена точка, моля ви се. Трябва ни само още една червена, то не дейте. Да. Сега, семействата в Европейския парламент, откъдето идват европейските политически семейства, също не са толкова еднообразни. Вие вероятно знаете, че в Португалия има две големи партии. Едната е социалистическа, другата е социал-демократическа, но едната е дясна, другата е лява. Или поне така се самоопределят. Вероятно знаете също, че либералния АЛДЕ в момента, но така не, че либералния блок в Европейския съюз и в Европейския парламент е събран от доста различни партии. Част от тях са с по-ясен профил, част не. От друга страна пък Европейска народна партия, според мен, далеч не се изчерпва с консервативни партии. Напротив, британските консерватори, когато бяха в Европейския парламент, не участваха в това. Така че тези неща са твърде условни и те понякога са въпрос по-скоро на прагматизъм. Да помня, че всъщност НДСВ тогава на времето първо кандидатства за Европейска народна партия. Но наши тогава приятели от СДС бяха така любезни да наложат вето. Така че въпросът не стои по този начин. А иначе, ако ме питате мен лично, да, аз в по-младите години съм бил либерал, защото ние всички бяхме възпитани в един просвещенски дух. Аз винаги съм моята докторска дисертация върху теорията за народния суверенитет на Жан-Жак Русо. Аз съм изцяло, как да кажа, либерално попит в младостта си, четях всякакви такива неща, бях изключително сигурен, че човешкия гений, човешкия дух ще успее да се справи с всички предизвикателства. Сега съм малко по-скептичен, но пък си давам сметка, че Господ си знае работата и обществата по някакъв вид, по някакъв начин. Да завършим тази политическа картина с обалка. Аз опитах на няколко посоки. Да видим сега ДПС, типична либерална на партия. Като казахте АЛДЕ, аз веднага се сети за ДПС. И сега какво става в ДПС? Идея нямам какво става в ДПС. Как? Господин Пеевски... По всичко личи, че господин Пеевски ще оглави ДПС. Това е, което виждам да става, иначе нямам знания по този въпрос, за да мога да кажа нещо вътре. Какво се случва? Но така или иначе, ДПС е достатъчно добре организирана партия и там, каквото и да става, партията е достатъчно стабилна. Добре, да, понеже личността, ето сега много хора са смутени, шокирани от трансформацията, катарзиса на господин Пеевски. Ма как така Магницки, ма защо стана говорител на правителствените съобщения? Защо той дирижира какво ще реши правителството? Дали катарзиса е на господин Пеевски или трябва да бъде на онези, които допреди няколко месеца твърдяха, че той няма място в българския парламент, твърдяха, че господин Борисов трябва да е в затвора и така нататък. А сега този, който няма място в българския парламент, е нещо като наставник на правителството, а онзи, който още трябваше да бъде в затвора, с неговите гласове ще се прави съдебна реформа. Така че не знам за кого трябва да бъде катарзиса. Струва ми се, че за тези, които сега гузно мълчат. И това ли е иронията на живота?
Певски надигра... Не мога да кажа в какво е. Какво сега? Какво излиза? Певски надигра тези, които бяха на площадите 2013. Не съм сигурен, че тези, които бяха на площадите, проблема им беше точно този. Ние, българите, имаме едно голямо, дълбоко чувство за несправедливост, за това, че в българското общество е много несправедливи неща. Като почнете от Българския футболен съюз, стигне до управлението, разпределението на богатството и така нататък. И в този смисъл не бива да се опростяват тези, според мен, протести. Несправедливостта, за съжаление, ние живеем с нея, ако щете на местните избори, на национални избори, ние периодично показваме някакъв вид негативен, наказващ вод, протестен вод, а не толкова гласуваме за тези, които ни харесват и наистина вярваме, че ще направят нещо. Така че протестите също са нещо малко по-сложно за мен. Но по-скоро говоря за политическите партии. Онези политически партии, които щяха да разграждат модела Борисов-Пеевски. А сега са се сглобили, единия отпред, другия назад на сглобка и въобще работа е много добре. Професор Вълчев, имам последен въпрос към вас. Правото между профанното и сакралното. Лекцията ви днес пред академичната общност по повод патронния празник на Софийския университет. Та къде е правото между профанното и сакралното? Ами с две думи, правото, от както е възникнало като някаква особена техника за социален контрол, винаги е претендирало, че не е просто занаят, а е нещо по-висше. И днес ние, юристите, имаме това самочувствие, че имаме някакво познание за неща, които не са съвсем познаваеми за останалите. Това е, доколко основателно, това е отделен въпрос. И всъщност, векове наред, правото се е считало, че не се измисля от някакъв профанен законодател, който стои в парламента и нещо там си пише законопроекти, а някакси това е отглас от някакъв по-висш ред. Справедливост, Бог, каквото щете. Основно просвещението някакси разумагьосва правото. Той казва, да, няма такова нещо. Ето тези хора тук, избрания народ, които народът е избрал, те ще създадат закона като израз на общата воля. От тук насетне правото изведнъж се връща в профанното. И днес ние правиме някакви опити, не напълно умели според мен, да го сакрализираме, да го направим отново частично омагьосано, за да имаме това самочувствие. Тези опити обикновено минават през идеята за правата на човек. Това е нещо като нерелигиозна сакралност. Ние казваме правата на човек и всъщност се опитваме да ги налагаме така, както е било налагано през, да речем, 15, 16, 17 век християнството. Ние казваме да, това е абсолютно вярно, вие няма защо да имате аргументи, никой няма право да има аргументи. Ние може да го наложим със сила и ще го представим като мисионерство. Горе-долу това е идеята. Сега, то всичко това е много общо, но накрая да кажа нещо малко по-конкретно. Не знам дали съм разказвал тази история, аз се разказвам на моите студенти, но тя е важна. Аз бях вече главен асистент в университета и се връщам във Варна да видя моите родители. Моя баща, Бог да го прости, отварям скоба, беше капитан на кораб, така строг и доста прагматичен човек. И говорим си нещо, аз подчертавам, вече съм главен асистент. Той в един момент казва, ти моето момче, нали, преподаваш право, всъщност какво право преподаваш? Имате гражданско, наказателно, административно и така нататък. И аз казвам, как бе, баща ми, аз преподавам общата теория на правото. Това е най-концептуалното нещо, което и той така мълчи известно време. Вика, добре, де, ти от нищо конкретно ли не разбираш? Та горе-долу този разговор в някаква степен доказа неговата правота. Не знам какво се получи от този разговор, но аз лично считам, че пред света предстоят големи предизвикателства, наистина, и много е важно България как ще се позиционира в тези предизвикателства. Ние имам чувство, че не си даваме сметка за това, което се случва. Опитваме се, както винаги, да се харесаме на първи, втори, трети, в зависимост от конюнктурата. И това винаги е било пречка за доброто историческо развитие на нашата страна. Така, можах да ви нарека след този вид, тази история, то не е вид, тази история житейска, която разказахте, че професор по обща история на, по обща теория на живота. Ама имаме си друг професор по обща теория на живота и той се казва Петър Стоянович. И понеже няма търпение, трябва да ви пожелая успешно академично слово. Благодаря ви. Даниел Вълче в нашето студио. Влиза професора по обща теория на живота.
събота сутрин. Много се радвам, уважаеми зрители, че настъпи часа, в който започва срещата с професор Петър Стоянович. Обичайните минути на известния наш историк, общественик, щастлив човек и най-вече, разбира се, седмичен коментатор, човек, с който беседваме всяка събота сутрин в ефира на Българската национална телевизия. Професор Стоянович, добро утро, здравейте и добре дошли отново при нас. В епохата на разединението, спорта, разбира се, продължава да бъде силен обществен феномен. Вижте сега какво се получи. Тъкмо говорихме за грозотата на футболните ексцесии и изведнъж дойде другото лице на спорта. Красотата, която шахматистките като радост донесоха на България. Правите ли това сравнение? Може ли спорта да бъде красив и грозен? О, това е много сложно. Плюса, който виждам веднага, е, че при игра на шах, поне на мен не са ми известни някакви особени ексцесии да има. Още повече човек, аз не съм, нямам нерви така дълго време да стоя, нали, на едно място, че да играя шах, пък и нямам и той е умствен багаж. Но шах човек може да играе по пеньюар, може примерно да играе по плувки, може примерно да в едната ръка държи кисела краставичка, в другата да мести тези фигури. От друга страна пък за футбола, вижте само какви пари ужасни се дават, каква той е почти като държавна политика и в световен план, разбира се, нали, не само у нас има такива агиткаджийски настроения, но разбира се, без да омалуважавам по никакъв начин този световен успех на нашия дамски отбор, задава се много справедлив въпрос, тук вече наистина нещо сериозно трябва да повдигне. Говорих съвсем скоро с така, студенти от ВИТИС, които ме питаха нещо много странно и аз си замълчах, защото няма как да им отговоря, но ето споделям го с вас като виден български обществен говорител. При положение, че нашия футбол, в който се налива толкова много пари, страсти, пристрасти и всичко останало, има толкова малък рандеман нагоре успешен, защо трябва да им се налива толкова много пари, да им се правят стадиони, да ги свалят и качват напред-назад, а за редица други спортове, да не говорим за културата, в която имаме толкова по-световни успехи, финансирането е в пъти по-малко. Погледнете националния бюджет, който се готви за култура и ще видите една много тъжна разлика. И на този сложен въпрос, професора, как отговорихте на студентите? Кога ще се оправи българския футбол? Замълчах като излезе... Замълчах си и си сложих още две парчета лед, да. Защото първо съм бил в сферата на културата, седял съм до министъра на спорта и много отлично знам, че от тая работа излъз няма. Да. За жалост. Кога има излъз? Когато държавата влезе в спорта или когато олигархията излезе от него? За футбола говорим. За футбола. Хубаво, че подчертахте да си запазите мястото. Вижте, както навсякъде в една държава, особено с българския контекст, и олигархия, и корупция, и влияние няма как да бъдат премахнати, защото те са част от мисленето и част от действието. Съжалявам да го кажа, но пак се връщам. Там, където се управлява дали държава, дали предприятие, дали даден вид спорт, федерация и така нататък, тя щом се управлява по един начин, резултатите ще бъдат адекватни на начина, по който се управлява. Ето, говорим за шахматистките. Когато нещо се управлява даже и с малко пари, както скоро чух нещо, някой от правителството говореше, че те едвам сега се сформирали от различните клубове, една обща, нещо такова чух, с минимално финансово участие на държавата. Ето, че имаме успех. И че другите федерации, какво са? Ето, вижте, художествената гимнастика, нещо, което отдавна е на моето сърце, особено лявото предсърдие. Погледнете Българската федерация по ски. И сигурно има още 2-3 поне от най-висш ранг, който виждате, че нещата върват. Защо това нещо не може да стане във футбола? Според мен, защото футбола започна да се управлява като държавата. И то веднага му пролича. И вижте сега, дали е закономерност, съдба или просто някаква ирония, точно 30 години след Парк де Пренс, след победата над петлите, нали, една историческа годишнина на 93-та, която ни праща 94-та на славното американско лято. И накрая, от осамна, от всичките тези успехи, от прекрасния български тим, от незабравимите американски герои на България, докъде стигаме? До Распниго. Трябва да си дадем ясно сметка за нещо друго, което на нашите географски южни ширини и така в нашата по-нова история недостатъчно се оценява. Печелят винаги отбори или в по-голямата част отбори
които имат зад себе си много работа, много създаване на школи, много детско-юношески спорт, много изисквания и така нататък. Защо, както знаете, винаги германците участват се на първенствата, с което и да играят, най-накрая се те бият. Еми защото, по същия начин, разбира се, и редица други от топ-отборите. Еми защото там нещата са някакси предизвестени, както поражението, така и победите. При нас, аз даже смятам в голяма степен, че 94-та година, разбира се, световен удар за България, това стана в някаква степен, даже въпреки системата. Тия момчета там играха малко в някаква степен като Орловото гнездо, грабвайте телата. Малко така беше положението. Повече отколкото ние да знаехме, че със сигурност ще влезем в световната тройка или четворка и ще покажем това нещо. То това е тежкото, което... Че ние не подготвяме бавно, полека. Ние искаме се революционно да хванеме пет на нож и от тук, ако може да изметеме всичко. Ами не става така. Това става понякога. Между другото, отваряме една скоба. В немалка степен това се показва и в славната българска армия по време на нашите участия във войните. Ние сме най-силни, когато с викове на нож и ура превземаме наред чужите окопи. Не съм сигурен как ще се представи нашата армия. Примерно, ако я бяха залостили 2 години на Западния фронт в уния окопи, да стои и да гние, когато се изисква съвсем друг начин на мислене. Това, между другото, е има го документирано и в много чужестранни експерти. Но вижте откъде тръгнахме. Тръгнахме сега от шаха с пешката и стигнахме до шаха с офицера. Да се върнем обратно към хубавото, което вие казахте. Браво на тия чудни български млади гражданки. Дано да продължат да се състезават за нас, макар че предполагам, че така воят на сирените от други правителства и други федерации чужестранни не е малък и те ще трябва да преодолеят така опитите за тяхното спортно преластяване в друг отбор и дано да останат по някакъв начин верни на идеята, че в крайна краища да работиш за своята родина е нещо повече, отколкото да работиш за своя портфел. Стихийността на българския успех. Ето това е темата за размисъл на днешната съботна беседа на професор Стоянович. Стихийността на успеха ни от историята през шахмата до футбола и до това, което очакваме да бъде наречено развръзка на едни грозни картини, каквито по-онзи ден вече 10 дни станаха, които гледахме публично. Ами че и грозни картини, съжалявам, нямаше да се обаждам повече, ама като казахте грозни картини, аз не мога да разбера друго. Сега всеки се пали. Всеки е участвал някога в живота си в някаква манифестация или агитка, ама да се изправят след това едни хора след сблъсъка с полицата и да казват, ама нас ни шамариха и нас ни биха. Еми, какво правиш там? Ти си отишъл там, за да се сбиеш? Така, с професор Стоянович, както знаете, скъпи наши зрители, обсъждаме новините в България и по света през годините. Тази рубрика се нарича Живите архиви и тя възкресява наистина последните отминали събития в славната история дълга на телевизията. Този път, професор, има малко история, има археология, т.е. казвам го, защото ще ви бъде много любопитно. А какво са едни новини без политика, разбира се. Нека да видим тази последна ноемврийска седмица. Шофьора на 94 всеки път, като ги натовари, казва, такива се качват, такива возни. Ей, какво дадете, това ще коментираме. Та са такива и нашите новини. Нашите новини са такива през години. Добре, да видим сега какво дадем, каквото беше в края на ноември през тези славни 60 години назад във времето. Исторически кадри от 24 ноември 1965 година. Първият секретар на ЦК на БКП и министър-председател Тодор Живков е на приятелско посещение в несъществуващата днес държава Обединена Арабска република. Съюзът между Египет и Сирия е създаден през 1958 и трае едва 3 години, но Египет запазва името Обединена Арабска република до 1970 година. Програмата на българската делегация, в която освен Живков са Петър Танчев, Лъчезар Аврамов и Милко Палев, включва посещение на най-големите стопански предприятия. Интерес представляват кадрите от голям оръжен завод в Кайро, където Тодор Живков с интерес разглежда автомат и модел автоматична карабина.
Празничен ден за Българската народна армия. На 25 ноември 1969 година се отбелязват 25 години от създаването на Народната армия. По този повод министърът на отбраната, армейски генерал Добри Джуров, награждава партийни обществени ръководители с заслуги към военното дело. Медали получават Светла Даскалова, министър на правосъдието, Георги Кулишев, подпредседател на Президиума на Народното събрание, архитект Георги Стоилов, председател на столичния градски народен съвет, и Георги Боков, председател на Съюза на българските журналисти. Международна кулинарна изложба в София. Кадрите са от 25 ноември 1983 година. Атрактивното събитие носи името Интергастро 83 и е посветено на новостите в кулинарното майсторство от цял свят. В един от централните столични хотели се събират майстор-готвачи, които предлагат на посетителите невиждани специалитети. Масите са отрупани с различни хлябове, екзотични риби, скариди, сладкиши, кремове и рула. Изложбата Базар се радва на огромен интерес от страна на столичани. Необичайен репортаж е включен в новините на първа програма в далечния 24 ноември 1965 година. Кадрите показват ежедневието на овчарите в Народната република. Пасторалната картина от високопланинското пасище на Държавното земеделско стопанство в Калофер включва любопитни кадри от живота на овчарите. Стадата са многочислени, животните са щастливи, а овчарската трапеза включва сланина на тиган и домашно вино. Работният ден завършва с сладки приказки край огъня. Постижение на българската антропология от 26 ноември 1969 година. Пред камерите на българската телевизия учени показват последното си постижение. По черепа на Стефан Караджа е направен бюст на прочутия войвода, който трябва напълно да отговаря на истинския образ. Антрополозите показват и първоисточника на тяхната възстановка – черепа на Стефан Караджа. Прочутият шедьовър Мона Лиза в България. Картината на Леонардо да Винчи гостува самостоятелно в нашата страна на 24 ноември 1979 година. За първи път в България е подредена изложба на великия ренесансов гений. Тя е открита от Георги Йорданов, заместник министър-председател. Изкуствоведката Бистра Рангелова коментира епохалното културно събитие. До този момент в историята на италианското изкуство, на ранния и назрели италиански ренесанс, няма творба, в която така хармонично и така пълно да е осъществен синтеза между изображението и фона. При това фона вече получава една много богата панорамност, една много богата свобода на разработката на пейзажа, която естествено оказва изключително значение за възприемането, за емоционалното възприемане на образа на Мона Лиза. Особен момент, разбира се, при Джокондата, това е и прословутото Леонардово сфумато, което в този портрет достига до своето съвършенство. Събитие от новините с отрицателен знак. Репортаж от 25 ноември 1965 година показва грозни ковьорчета, за които се твърди, че заливат пазара. Естетическата оценка е негативна и критикува ковьорчетата, които изобразяват лебеди, водни лилии, еленчета, сърнички, котенца, флорални мотиви. Баналните сюжети са анализирани от преподаватели по естетика от Софийския университет. Ето така изглежда пъстрото ветрило на новините, излъчени в ефира на българската телевизия през нейната дълга история. Откъде да започнем, професоре? Не знаехте, че Мона Лиза е била в България, предполагам, изключително епохална новина. Бих почнал от котенцата на ковьорчетата. Извинявайте, но аз доскоро не знаех даже там какво е. Проверих какво е. Кой е котенце или кой е ковьорче? Нека да е ковьорче. Доскоро разбрах, че това е на тлегла. Мога да ви нарисувам, ако искате. Ма и вие вкъщи съм сигурен, че имате ковьорчета. О, ще ви разкажа, да. Ма накрая. Къде се слагаха? Над металните кревати се слага ковьорче. Не, това е, дет се изрисува
такъв древен замък с лебед, чиято шия е две педи над основната кула. Те са малко такива. Но аз искам да почна с Обединената арабска република. Да. Тя е според напълно непозната даже и за по-възрастното поколение, защото е един много кратък опит за арабска Австро-Унгария, да я наречем така, нали, между Египет и Сирия, през една държава да се създаде обща държава. Това е като ексклав, много странно решение. И което пък е още по-смешно, в Сирия, това е идея на Сирия, с египетска помощ това се направи заради опит, опасение от опит от комунистически преврат в самата Сирия. Вижте вие, от опит да не вземат комунистите властта. Това също, разбира се, много кратко, както много правилно вашия говорител каза, от 58 до 61, но тъй като се проваля тая история, а контрата остава в Египет, те си държат това име до края на мандата на Насър, техния известен президент. Защо не сполучва този опит за пан-арабска експлозия? Поради простия факт, че както и в любовта, знаете го по-добре от мен, един обича другия, а другия позволява да бъде обичан. Нали, в една връзка рядко има двама еднакво плъмтящи, нали, две еднакво плъмтящи сърца. Едното винаго е малко по-разширено, за да окарим седиците на кардиолозите. Сирийците се чувстват по някакъв начин пренебрегнати като по-младши, по-никакъв партньор. След време не стигат и до места на управление. Винаги начело са египтяните и цялата работа, както се казва, за много кратко време отива на кино. За едно финално изречение, разбира се, защото споменахме пан арабското така избухване, там е фигурата на Насър. Той е наистина много така известен, ключов човек, относително дълго управляващ от края на 50-те години до 70-та. Имаше и Софийски булевард, който носеше неговото име. Но аз си спомням в моето далечно детство, имаше даже и поговорка руска срещу Насър. Явно, че имало някакъв момент, в който Насър не е бил за тях толкова любим. И те му викаха Габдал Абу Насер Палу Фашист Палу СР. Това беше най-ужасното обръщение. То път половината не мога да разбере човек. Нали? Полуфашисти ясно горе-долу, а СР са тези социалисти-революционери, враговете на болшевиките. То доде разбереш приказката и свири вече химна за 0 часа да свършва телевизията. Празничен ден в БНА, 69-та година, годишна от създаването, като че ли преди 44-та година България не е имала армията. Честната българската народна армия. Та преди каква е била? Антинародна. Дрън-дрън. И на кого дали медали? Тук съм се записал. Медали. На Светла Даскалова, министър на правосъдието, на Георги Стоилов, архитект, председател на Софийския градски народен съвет и на Георги Боков, председател на Журналистическия съюз. Еми, честито. Тия, ако трябваше да ни защитават, да пази Господ. Международна кулинарна изложба. Трогателно. На карирани покривки едни много странни размазани манджи. Аз поне тук на дано нашите зрители са могли да разберат. То беше като на пикник нещо направено. Сигурно имало и много вкусни неща, не твърда обратното. С международна известност. Това е като някакъв кулинарен джем сешън. Нещо такова е било сигурно. Ами нещо такова. Сега извинявайте, 83-та година. Първо се казва интергастро. Това малко прилича на някаква гастроскопия. Гастроскопия. След интер следва и скопия. Да. Нещо така приличаше. Но извън това, сега вие сте изтъкнат кулинарен деец, господин Стоянович. Това пропускам да казвам всяка събота. Що трябва да се подчертаят? Разбира се. И като такъв, видяхте ли за първи път 83-та година официално скариди в България? То може да има скариди и преди 83-та. Аз като дете съм ловил скариди в черно море с баща ми, Бог да го прозвиш. Те са фалшиви, те дребните. Как са фалшиви? Това са дребните. Ядяхме ги и те са порозавяваха. А може би тези по-големите, съветските скариди. Коя е най-голямата скарида? Съветската, естествено. Скарида сигурно някакви такива с рубашки са давали. Но 83-та година, като е било това, не разбрах за кой месец, не помна. Но по същото това време, вижте какво нещо. Ние тогава бяхме съвсем в курса на Компартията и на Съветския съюз, а по същото това време, 83-та година, в Полша, след опитите на солидарност да променят системата, генерал Ярузелски, когато наричаха Пиночелски, с едни тъмни очила беше въвел военно положение. И тогава, защото говорим за кулинария,
Той е малко черен хумор, разбира се. Имаше едни лафове в и София, много самодоволно от това, че при нас има всичко за ядене, пък в Полша не. Се смееха на поляците, които въставали и не били послушни и нямали какво да ядат. И казваха, коя е най-интересната научно-фантастична книга в Полша? Кулинарните книги. Ето това, българската власт много се кефеше, че поляците умирали от глад. Ами, те затова сега са една светлина година пред нас, пък ние бъркаме мусаката с лява ръка. Така, много хубав пастора от 65-та година. Стадата са многочислени, животните са щастливи. А овчарите си живеят живот. Овчарската трапеза включва ключови гастрономически продукти, като сланина и червено вино. Много хубаво. То ДЦК и тогава и сега. Това, което ядат, което виждаме в тези хубави резени сланина, означава, че всъщност сме имали доста по-развито свиневътство. Защото нали, сланина от овца по-малко можеше да се яде и за сега не може. Разбира се, че България имала и много добри стада и това селско стопанство не е било само под негативен знак. Но ми правеше впечатление, като съм ходил из българските села и паланки като по-млад. Тогава имаше една така относително съвместна форма. В тек е засето основното стадо, ама тебе ти дават и вкъщи да гледаш заедно с това основното стадо и твои овце. И като дойде времето да теглат хесапа, да видят сметката каква е, винаги се оказа, че държавното агне или вълк го изял, или е фанало шапто око цяло. А пък това частното е в общото стадо, то винаго живо и здраво и по-тлъстичко така. Така ми е право впечатление. Тоест, виждам, че като нещо е в държавни ръце, нищо добро не е споменал. Частната инициатива е в пъти за предпочитане и се надявам малко от малко това българско земеделие и животновътство пак да живне. Дано, като ходя из България, има чудни неща вече, за разлика от преди. Едно време, каква агнешка карантия можеше да виж или пак телешка карантия, кажете ми. Никога. Сега може да ви, да, ако знаете какви неща мога да ви разправя, ама айде сега ще почна да се облизват хората пред телевизията. Важен момент. 69-та година по черепа на Стефан Караджа е направен бюст. Не искам да коментирам много, защото мисля, че съм антипатриотично настроен. Аз не знам дали може от череп да направиш бюст. Извинявайте, съвестта на българската антропология се беше събрала там. Вероятно. Всички учени и го направили. Вие сега не можело да се направи. Те сега казват, че са правили някакви възстановки, възпроизводство на тези глави, включително и на средновековни български царе. Виждал съм и на цар Самуил. Ама да ви кажа дали така изглеждал, не мога да кажа. Стефан Караджа е от най-симпатичните герои на българското възраждане, поне в моя скромен поглед. Той е странджанец, макар че го убиват на север, Стефан Димов. А знаете ли какво значи караджа? Караджа на турски значи сърна. И сега, ако кажете на някой от тия деца, блъскат в гърдите, че са само българи, му кажа, че на този известен български воевода са му викали Стефан Сърничката. А знаете ли защо? Заради хубавите му очи. Очи на сърна, нали? Казвате, че знаете, че има и такъв лав. Аз лично сега трябва да ви призная, че не знаех, че Мона Лиза е гостувала лично при Георги Йорданов. Това, ако трябва да съм искрен. Браво, 79-та година. Аз съм бил все пак в една по-крехка възраст. Не съм го преживял. Хубаво е, че Георги Йорданов, бай Георги, го е посрещнал и че видяхме тук и на телевизията, че Чавдар Попов, видния български изкуствовед, тогава с брада, го е коментирал по подобаващ начин. Дамата, която видяхме в ефир, слава Богу, че удари едно рамо на световното културно наследство, подчертавайки добрата разработка на пейзажа от страна на Микеланджело в Мона Лизата и подчерта и прочутото Леонардово сфумато. Аз това ще си го запомна. Това е такъв понятие, което ще ползвам и по други поводи. Има си хаз до сега да не сте разбрал какво... До сега да не сте знали какво е Леонардовото сфумато. Леонардовото сфумато не съм го знаел, но мисля, че с него ще мога сред студентите и студентките да постигна някои плюсове, подчертавайки техните леонардови сфумати. И стига в вашите ковьорча, дето умряхте пави от кеф, като ги чухте, 65-та година, заливали пазара, естетическата оценка за тях на критиката, да кажем, или на естетите, естествено, че е негативна. Нали? Общото българската интелигенция, традиционно, особено по-презетата част, винаги се разминавала с вкуса
на народа. Това е принципно ясно. Сега, че има какво имало? Котенца, сърнички, еленчета, лилии. Лилия, общо, това е, може да е бурбонската лилия. Защо? И флорални мотиви. Ами, какво да ви кажа сега? Аз, как и дали имам ковьорче? Едно време попаднах на женския пазар на една така Сергия, още като беше точно след промените. И една госпожа продаваше, другарка с промене, по-скоро продаваше някакви неща от, сигурно от нейната, така, от чеиза. И си купих от нея едно такова правено с бот за тигла, светло син конец, ма голямо нещо, като национален трибаглен, такова едро нещо, което показва котка с доста сгъната опашка, старата тия печките с дървата на бабите, помните ги, нали, с няколко очи и с един комин, и една домакиня, хубаво направена, така с едни фърбалички по нея, и отгоре един голям надпис, а има и тиган, разбира се, с грамадна дръжка, като те арабските пушки, които Ваня Живков разгледаше това, и отгоре пише: готви бързо и на време. Ето. И това се слага сега някъде, примерно, или зад печката, или в кухата, да, явно се е готви, слагала. Според мен е готви бързо и на време. Не, това било. И после аз го споделих с някои така по-възрастни софиянки. Те ми казаха, че се. И те ми казаха, че е готви, не е готви, а готви. Тоест, тя казва, аз съм с моя девиз е готвя бързо и на време. Готви бързо и на време. Тоест, като се върне господаря от работа, нали, тя хоп, веднага всичко е сервирано. Отбутва гювеча с телешките жили в гарне. Добре, професоре. Ами ето, не знаех, че ще стигнем и до кулинарията и в този обект от историята на новините. Ами добре, толкова. Така приключва месец ноември за Стоянович. Следващата събота е декември. За първите дни на декември ще бъдем заедно, за да проверим какви ли събития има през декември. Но нека имат търпение нашите зрители. Аз ви благодаря, че участвахте и този път в нашето предаване. Професор Петър Стоянович. Само за секунда надниквам в нашата Facebook страница, за да видя, че отново поздравявате професора и това е чудесно. Сега обаче съм сигурен, че ще поздравите следващите ни гости. Музикално настроение прекрасно е, когато господин Вълдобрев, заедно с неговите момчета от обичайните за подозрение. Вече станах господин Вълдобрев, на възраст човек. Високо уважавания господин Вълдобрев влиза в студиото нашето. Преди година по-малко уважавания. Преди ми каза маестро преди година, а сега вече падаме на господин Вълдобрев. Не, на високо уважаваме. Скъпи господин Вълдобрев, добре дошли. Още по-скъпи господин Лечев и вие, а пък за юбиляра специално внимание Еко Веселин Веселинов. Той като ти е рожден дни, дето продължават цяла година. Да, няколко години. Няма да ви кажем на колко става, защото и без това няма да повярвате. Така че да си жив и здрав и още, благодаря, и още Жоро, поне и толкова. Покрай мене. Така, това да се чува. Добре дошли, уважаеми, в нашето студио. Обичайните за подозрени са с необичайен коледен концерт. Датата е 5 декември, настроението е чудесно, зала 1 на НДК и няма да повярвате как групата, която най-добре знае, че бара е до морето и морето е до бара, са лятна група, обаче не. През декември се раздава, за да изпратят лятото. И как става сега? Как изпращате лятото през декември? Плажно. Това ще бъде плажен концерт посред декември. Посред декември, посред Коледа. Което значи, че ще има бар. Бар? Не, бар отвънка ще има. Вътре ще има музика, ще има шезлонги, ще има пясък, ще има настроение. Ама ще донеса и бар. Ти ще донеси бар от тази, да. И най-важното от всичко, Жоро, ти спомниш, че ние тук, винаги когато сме гостували за коледната си песен Лепило за брада, винаги сме казвали, че понеже 19-та година направихме и тогава, нали, 20-та света спря и зимите бяха затворени и ние тая коледната песен я пяхме само лятото на плажа, по време на жегите. И аз винаги на всички концерти, публиката е свидетел, винаги съм казал, че имам една единствена мечта. Света отново да се подреди и да стане така, че коледната песен да си я пеем тогава, когато е... За да може всяко нещо да си отиде да на, си мястото, на мястото. И, да бъде... и ето сега нещата си отидаха по местата, надяваме се, и коледната песен ще си я пееме на Коледа. Ами супер, ако искате това уникално преживяване, необичайния коледен концерт на обичайните за подозрени да го преживеете, заповядайте. Както разбрахте, ще изпращаме лятото, ще има бар, пясък,
почти и море на живо в НДК. Не може легендчета с... Важно е спомена, важно е да живееш в спомена за хубаво. И нови парчета. И нови песни, което никак не е за пренебрежване. Да, сега, ето това е голямата новина. Новите парчета, редом с другите хитове. Сега това нещо като репетиция на нови парчета ли е? Или те направо са си абсолютно готови, абсолютно... Не, ние на репетиция сега отиваме. Ние сега отиваме и от два месеца всъщност се събираме, репетираме, записваме. Сега, ти си прав, че те не са изцяло така доизкусорени, но до тогава ще станат. И ще представим голяма част от предстоящия нов албум. Който се създава в момента. Който в момента се създава. До сега никога не сме правили това нещо да записваме албум 5 дена или колко са там. 10 дена преди концерт. 10 дена преди концерт. Вярно, че така никога не е било. Но пък много хубаво ще сме си научили парчета. И освен това ще е свежо, такова на място ще се случва всичко. Чисто да. Ново. Да, чисто ново. Опаковано готово. След като представите, разбира се, чисто нова музика, аз съм дължен да попитам каква е концепцията, стратегията, музикалния саунд. Той ли? Маестрото ли? Концепция при мен рядко има. Момчетата ще потвърдат. Има много идеи, които летят някъде из въздуха. В един момент аз хващам някой от тях. Влизаме на репетиции и всичко се облича по един така професионален, музикален, превъзходен начин от тези гениални музиканти, с които имам честа да работя. И много хубаво прави ми впечатление. Знаеш, че става някакси все по... Когато съберем, значи виждаме се, идеята и на следващия ден вече песента е готова, формира. Много, много гладко става всичко. Еко ще го потвърди, предполагам, може би и ти си го забелязал това. Че... Да, забелязал съм го, че нещата наистина върват много гладко, защото сме озрели. Аз не говоря за моя юбилей тук, но очевидно сме озрели. И егото, естествено, нали, малко надолу. Егото е най-важно всичко... да е надолу. Еми да. Така е. Държим го ниско. Добре, а като дойде нова музика, прекъсвам ли те? Не. Като дойде нова музика, да кажи еко, две думи, като дойде новата музика, еко, прави, има ли според теб тя задача? Тоест една нова песен, трябва ли да изпълни една задача? Или тя е ясна, защото наследството на вашата група, не от вчера, вие си правите наследство с дълго време. Само да кажа, че Стефчо като донесе нова песен, така, която е, нали, идея в главата му с китара и свирва, първо, обикновено ние всички се ушашавяме. Ако това може да се сметне за задача за новата песен, да, малко значи правилно изпълнена задачата. Чакай сега тук, какво беше много там? Много притеснява, че много части има. На една песен преди години в Холивуд, той на края на концертите обикновено завършваше с оцелях. Да. Поздравявах се сам себе си и се тупах не така по рамото. На един концерт, даже непрекъсно, понеже аз съм си направил програмата да си репетирам вкъщи, на един концерт се чува много ясно гласа на Еко. До тук добре. До тук добре. Дано да не е било на втората песен, след втората песен. Притеснява ги многото части, а пък мене като актьор не ме притеснява, защото аз гледам на песните като на, да кажем, монолози. Никога целта ми не е куплет-припев, куплет-припев, макар че сега вече на края на албума ще направи такива песни. По-скоро... Да, но... Да, замислил съм си го това, да има простички такива, куплет-припев, куплет-припев и соло. Но като отида обикновено, за мен е важно каква е темата. Той е като някакъв монолог, с който аз искам да кажа нещо. И даже в началото им казах откъде е първоначалната идея за песента. Много често тя е от някаква фраза. Примерно имаше една песен, която става много сладка. Оцет ли пи, лимон ли яде. И то вече оттам нататък е ясно на каква посока. Оцет ли пи, лимон ли яде. Оцет ли пи, лимон ли яде. Хей, хей, как си? Мани, мани. Хей, хей, как си? Мани, мани. Заболяха ме ръцете, коленете са ми целите в рани, от пълзене. И то вече има тема. И оттам нататък аз ги виждам, понеже те, освен музиканти, са и наистина големи артисти, те вече това им помага. И влизаме в някаква обща така. Почваме да свирим кисело. Да. Кисели акорди. Жоро, да кажа, ама, че чак напоследък реално аз започнах да се слушам в текстовете, които уважаемия господин Вълдобрев. До този момент те ми бяха някакси така... Вятър има глава. Основното, естествено, го чувам.
Нали? Той, защото издаде книгата и там стана ясно, че... Нали... Да. И обърна внимание някой на вече на текста. И какво установяваш? Ами, че страхотни. Първо, той е полиритмик, словесен полиритмик. Той успява да измести фразите така на думичките, че се получава една полиритмия. Да, заедно с бита. Това е абсолютно намислено. Да. Аз абсолютно го мисля. В тази песен го има много, например. В тази песен. Има друга песен за вдъхновението. И защото много често, нали, в разговори, абе, какво те вдъхновява? И аз обикновено трудно се изразявам. Обаче, когато го напишеш като поезия, се получава нещо от сорта на питаш ме какво е вдъхновение, ще ти кажа, краен срок и напрежение, начало на безкрайно изречение, ерекция на твоя ум, опустошение. И то, в крайна сметка, никой не разбира, че то е наистина опустошение, когато започнеш да... Така, да. Много точно си го описал. Ами супер! Аз съм сигурен, че във всяко интервю 1000 пъти са ви питали за точно за този феномен на вашата група, за настроението, за песните, за ключа на вашето лично отношение към музиката. А вие всеки път го разказвате по най-красивия и най-обаятелен начин. Отдавна ритъма на създаване на музика, начина по който работят обичайните заподозрени са го показали. Мине, не мине време, разбиващ хит се появява. Да. И сега, чувате, както разбрахте как се ражда, ето те разказват от кухнята как се ражда тази песен. Но въпросът ми е, може ли това да е доказателство, че наистина сте във формата, в която създава песни, начина по който го правите, доказателство, че радвате публиката с дълготрайната проява на вашия талант, събран от различни хора в различна комбинация, с различни ангажименти, с различни емоции, с... Ами ние, всеки със своята глава. Когато създаваме тия парчета, сме точно като гаражна банд. Това си е гараж бенд, само че в случая е да, ама, гараж, е гараж бенд, ама да знаеш кога и да знаеш как, не е гараж бенд. Не човек, е гараж бенд. Човек може би се научава в последните 40 години. Подхода да е рок-н-рол, да не е... Абе, така да има нещо хашлашко. Затова говори Иванката и го държиме дълго време. И е това много готино от това, че заедно го създаваме. Всъщност, най-много предложения дава Миро, респективно най-много негови предложения се отвърлят, защото те количествата... Който викаш е най-активен, най-злемостта за нещата. Аз пък ето, виждаш тази шега с егото, която казахте. Мислиш, че ще кажеш, ние пак сме най, защото ние сме концептуалисти, ние сме номер едно. А той казва обратното. Не, ние сме гаражната банда. Идеална гаражна банда. Повече потиснеш егото, толкова повече се получават нещата. И има нещо друго, което винаги ми седи от доста години, като понеже каза тия, нали, светли парчета. Преди време играх в една пиеса «Момчето от последния чин», учител по литература. И там съм запомнил едно изречение, което той казва на ученика, който така го обучава. И си давах сметка, че ще го следвам и съм го следвал без да го знам. И той казва така, изкуството трябва да озарява света, а не да подхранва хаоса. Прекалено много хаос в момента и ние не бива да го подхранваме с изкуството. Било с песни, било с, така, с поезия или с филми или с каквото и да било. И си мисля, че точно това е мисията в момента на хората, които правят песни. Има ли дървени философии в обичайните заподозрени? Не. Не. Само за секунда се споглеждате и казвате не. Не, аз помислих да не би аз да съм, защото аз най-много говоря. Да не е някакъв намек и само да се... Само ти говориш смислено, а дървените философи говорят безсмислица. А, добре. Да. Количествено, но не качествено. Да. При тебе обе. Да. Количествено, но качествено. Е, значи няма. Еми, отговора е няма, а извода е еталон за музика. Групата, която е еталон. Мислили ли сте си го това? Имате ли такова самочувствие? Не. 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 Да, това, което си мислим е да работим, да се забавляваме и хората да са озарени. Това е. Всъщност, точно това е. Ние страшно много се забавляваме в тази група. И много се надявам това никога да не изчезне. Освен това сме страшни приятели. Аз непрекъснато с Кев си спомням една история до летния театър във Велико Търново, в която под една лампа... Не!
Грешка. Стунджи беше лампата с един телефон. Защото нямаше лампа и помолихме Стунджи с един телефон да е лампа, да е улично. И уж да се преврем, а да се преврем до хотела. А така 2 часа, 3 часа стояхме и се смяхме на улицата. Стунджи беше като уличен. И лампа, и пепелник беше. Ако си спомняш. Да. Абе, такива. Да, славни истории. Сега към това обаче трябва да добавим и този, как се казва, морално-естетически коректив, който всяка една банда има. Правите ли музиката с усещането за това, че отразявате вкусове, че отразявате ценности, че говорите за морал, че правите послания, които не са, е така, за една гаражна банда? Аз продължавам да не ми харесва това. Кое? Ама защо не ти харесва? Защото другото е вече друг подход, който не ни отива. Някак си не можеш да тръгнеш с... така, че ще... Аз, така наблюдавайки, според мен, може и да бъркам, но голяма грешка правят хора, които така изведнъж станат известни и започнат да пишат статуси и морал и да получават другите и да ги убеждават, че те са някакви идиоти, а пък ти си прави. Аз не вярвам в такова нещо. Уважавам мнението на всеки човек. Не бих си позволил. А пък ако някой се препознае в текстовете или в музиката, добре дошъл, но да си назидателен, мисля, че не. Ако това ти е въпросът. Не, никога не сте били назидателни. Дали формирате ценности, дали формирате добър вкус, отношение, дали имате такова лично усещане? Не беше казал един философ, толкова много знам, че нищо не знам. Да. Да, това е много... Но той не е дървен. Но той не е дървен. Това не е от дървените. Тя музиката, всъщност, Жоро, е като медицината. Учиш 7 години, след това цял живот. До края. Може би и след края на живота. Не знам. Вече там е една такава зона, която не ми е много ясна. Но може би продължава ученето на музика, изобщо как се прави музика, какво се прави. Какво не се прави. Какво не се прави. Наистина е така. И добре, много хубава мисъл. Еднакво положително отношение ли имате към сезоните, след като стана ясно, че в началото на декември, на 5-ти, както разбрахте, в НДК, господин Вал Добрев и неговите момчета изпращат лятото. И това какво означава? Всеки сезон със своето очарование. Добре, това в крайна сметка е коледен концерт, нали така? Наричате го коледен. Ще бъде коледен. Господин Лечев да бъде така добър, да сложи една червена мантия, една бяла брада да залепи. Ама той си има партия в песента. Да. Моля ти се. Еми той е дядо Коледа. Ами естествено, че е той. Той има... Знаеш колко пъти съм се правил на дядо Коледа? Сещаш този глас. А иначе имаме коренно противоположно отношение към сезоните. Този човек е хиперзиморничев, а аз на стари години се запали да карам ски. Може да се сетиш каква разлика. Да, ако има някакъв шанс цяла година да е 36-7 градуса, да. 36-7 градуса и само по Коледа да завали сняг, да стане романтично и след това на 2 януари да стане 36-7. Да стане романтично, но той пред огъня. Аз пред огъня, да. Викаш Коледа, не възда не се излиза. Да. Ами, супер, как си го наричате? Заглавие, има ли концерта? Май не. Коледен концерт. Коледен концерт. И обичайните за подозрение. Това е достатъчно. Просто и ясно. Да. Ами, супер, предстои нещо много любопитно, а най-важното и най-хубавата новина е, че има нова музика. Нова музика, парчета за първи път изпяти, т.е. дай Боже бъдещето да ги направи хитове, топ, а пък вие ще си сверите това още на 5 декември. Да, ще да. Чуете залата, аз съм сигурен, че тя ще бъде пълна, сигурен съм, че ще има много хора, така че чувате в НДК какви са реакциите и си... И решаваме и решавате кой да правите. Кой да е първият сингъл. А пък 24-та година, дай Боже да ви е прекрасна. Дай Боже на всичките. Да. Всички хора, мир, спокойствие, любов. Мир, спокойствие. Здраве. Здраве. Благодаря ви, супер беше. Иван Лечев, Стефан Вълдобре, Веселин Веселинов, Еко в студиото на нашото предаване. И ние се връщаме с още музикални новини и няколко прекрасни музикални предложения веднага след рекламите. Обещахме музикално настроение в студиото. Истински корифей, истински бард, голям поет Михаил Белчев ни гостува, разбира се, със своята любима половинка в студиото. Да, така че скъпа госпожо Белчева, здравейте и вие в нашото студио. Посрещаме Мишо и Кристина Белчеви при нас. Ще добавим още една покана, казах музикална, след това музикално настроение в нашето студио. Прекрасно настроение, лятно настроение на фона на първия сняг. Честит първи сняг на всички, на зрителите на
това любимо предаване. И аз пак никога не го изпускам. Да. И любимото семейство идва в любимото предаване, защото пък има любими песни за любими хора. Абе, толкова пъти казахме думата любими, че тя толкова пасва на това. Толкова по-добре. Това е хубаво. Работите ли през годините, ето това е повод, преди да кажа за концерта, че когато пишеш за любим човек, любимо стихотворение, то наистина резултатът е друг. Любимо стихотворение не мога да кажа, че ще стане предварително, но за любим човек да. Да. Стават нещата, получава се, обичаме се. Най-важното, аз съм го казал неколкократно, обич да има. Да. Най-важното е. Толкова малко ни е дадено да живеем на тази земя, поне да се обичам. И това послание ще прозвучи във Варна, където в Двореца на културата и спорта на 18 декември ще звучат любимите песни. Да. Голямо и музикално семейство сте. Коледа, съвсем коледно, да. Това са броени дни преди Бъдни вечери Коледа. Чудесно е, че варненската публика ще бъде щастлива да види този концерт. Стискате ли палци да бъде наистина различен, коледен, празничен, душевен концерт? Ние като домакини на това събитие заедно с БГ Радио много искаме наистина да има онова коледно настроение, което самата Варна има по Коледа. Варна е прекрасна около Коледа, Нова година, много светла, много красива и много се надявам ние да допълним това настроение. Тоест, навлизаме точно в тия празници, най-любимите, най-интимните, най-романтичните. Така че много се надявам на това. И сега съвсем логично те бяха като една прелюдия с това лятно настроение да отидем към Варна посред зима. Защо пък не? Всички много се вълнуват. Нека да кажа участниците в концерта, Богдана Карадочева и Стефан Димитров, Орлин Горанов, Кристина Димитрова, брати Аргирови, група Сигнал, цялата група Сигнал. Всички готвят по някаква изненада. Деси Добрева, Варненска гордост, Георги Дюлгеров, който много люден, много мащабен, получава се много мащабен концерт, много приятели имате на сцената. Да, точно така. Нели Рангелова, прекрасната Нели Рангелова. Каза го Жоро Денков, Хайгашота Гасян, който пък си е родом от Варна, също Варненска гордост, да. Да, Варненско-арменска. А вие сте домакините. Цялото семейство също. Обаче, Косю също. Да, той е и продуцент на концерта, но ние сме домакини и освен това. И ще участваме, разбира се. Не мисля, че някой вярва, че Мишо няма да изпее Неостарявай любов или няма да изпеем най-новата песен, която ще бъде изненада. И ми се струва, че е хубава, вече я представиха в БГ Радио. Хубави отзиви има, така че надявам се, тези хитове, които ще прозвучат и изненадите, които са подготвили изпълнителите, за да, така да се създаде това коледно настроение, всичко това, което е подготвено за сцената, мисля, че ще бъде празник. Априлов се грижи за... Николай Априлов, режисьор, разбира се, той винаги е нашия режисьор. Да. Той също е подготвил така и балетно шоу вътре в концерта. Няма да издаваме всичко, защото не се разказва. Не, важно да разкажете за очакванията си, да поканите зрителите от сърце, както го правите вие. Тук така сме при теб, за да разкажем, че това, което сме намислили, ще се осъществи, стига хората да имат настроение за такъв концерт. Да имат нагласата, да имат спокойствието, спокойните дни, да няма много дъждове, да има сняг, по-скоро да има коледно настроение. Обич, ти го каза най-хубаво в самото начало. Да. Обич, защото всички, толкова се вълнуват всичките артисти, които ще бъдат на този концерт, обаждат се всеки ден и през ден да питат какво става, всичко наред ли е с концерта. Вълнуват се, те тръгват с обич. Представяше си тази всичката обич и онези вълнуващи песни. Не казвам стари песни. Хората обичат тези песни, вълнуващите песни. Mm-hmm. Да, мисля, че трябва да се получи. Това е отговора. Хората, които наистина през годините толкова много подобни концерти направихте. Господин Белчев, имате ли вкус към тези многолюдни концерти, сборни програми, ваши приятели, групи, инструменталисти? Толкова, става един огромен пъстър букет, радост за цялата публика, защото вие събирате на 18 декември страшно много звезди на поп-музиката. Да. Аз имам отношение към тези концерти и винаги съм
се стремял да ги правя, защото те не само са за удоволствие и за празничното настроение на хората, но те и по някакъв начин възпитават, по някакъв начин хората стигат по-лесно с песента, до хубавата поезия, до красотата. А тъкмо заради поезията, красотата на думите, да, заради поезията в музиката, която като огромно наследство оставяте в историята на музиката, носите ли това самочувствие за златни песни? Носите ли това умение? Сега няма нужда от комплименти. Михаил Белчев е написал толкова златни, най-златни български заглавия, които ще живеят като песни, като нека, музика. Нека, аз много се радвам и съм щастлив, че се запомнят тези песни. Има песни на по 20, на по 30 години. Те още са в душите на съвременниците ни. Какво е правило? От една песен деца, живее толкова, колкото я помнят. Точно, то като един човек. Да, като един точно, човек. Точно. И наследството е, че това ще са песни, които ще се помнят. Какво по-хубаво от това? Ами песента в полумрака на спомена, която още не беше завъртяна никъде, а имаха наши приятели българи в чужбина и я слушаха непрекъснато. И не напразно тази песен толкова много се харесва от публиката. Има песни, които са белязани, както Мишо казва, късметлийски песни, но те явно по някакъв начин докосват. Помниш, Стефан, как се обади по телефона Данил в последните си дни? И какво си написал пак, бе? Неговите студенти, накарал студентите си да учат на изуст тази песен, да му я пеят. Да. И да я пеят. Да. И затова мислим пролетта да направим концерт това... зала 1 на 22 март отново, който ще се казва по омрака на спомена. Mm-hmm. Това не означава, че ще е тъжен концерт. Напротив, и много артисти ще участват. Но за това друг път има време. Сега, нека... моята биографична книга, която мисля, че са е бъде любопитна за доста хора. Много неща съм спестил, естествено. Обаче тя ще се казва все по-близо до Ангела. От тази песен извадка. Концертът тогава може би ще се казва Полумрака на спомена. Полумрака на спомена, като книгата ми, поетичната, последната. И така, гледаме да задоволим и тази част от хората, които не танцуват на тези песни. А защо, Миша, то се танцува, казвам, защо не? На някой. Танцуват се такива танци, които се танцуват с обич и интимно. Да. Нали? Когато човек, както казвате, е близо, все по-близо до ангела, да, когато човек е все по-близо до ангела, какво и тегли така чертата на преживяното? В света на емоцията или в света на разума? Къде имахте по-голям комфорт, господин Бе? Аз цитирам много какво често. Какво искахте? Знанията? Ла Рош Фуко една максима има. Le cœur a sa raison, que la raison ne connaît pas. Значи сърцето има свои правила, които разумът не познава. Правилата на сърцето. Да. Това ви водеше. Да, да. Той така е живял. Преживяното или фантазното ви караше да пишете тия те? Мечтата, бляна или мъката, която годините трупат? Всичко. Мъдростта, знанието, загубите, успехите, всичко това дава възможност да се фантазира и да се правят неща, които обикновено не се правят. Вижте какво се получава. В очите на хората Мишо и Криси Белчеви са едно романтично, щастливо, лирично, поетично семейство. Сигурно от сутрин до вечер ви чете поезия. Вие сигурно му приготвяте любимия. Да. А истината е друга. Да. И каква е истината? В дома какъв е? Ядосан ли е, сприхав ли е, сърди ли се за нещо? Обич, какво? Не, обич. Обич. Доверие. Да, обич и доверие, точно така. Има моменти, имало моменти, в които е сприхав. Това е нормално за всеки човек. Нали? Това е най-нормалното нещо, иначе не би било естествено. Но... А когато е на път, но той обича. Да си отива и да сме все по-близо до ангела,
някои неща се обострят, някои сетива стават по-чувствителни, по-рефлекторни. Да. И кои сетива? Какво ви вълнува днес? Политиците не, медиите не, новините не. А кои сетива? А защо не? Всяко нещо, всяко насилие, всяка красота, всяко хубаво приятелство. Ето, миналата вечер бях на едно представяне на Кирчо Калев, на негова нова продукция. Ми удоволствие за мен да видя интелигентен човек, който обича да пее, вярва на приятелите си, вдъхновява се от тях, признава това. По-миналата вечер бяхме на Йорданка Христова и с теб даже бяхме на този... Великолепен концерт. Чудесен концерт. Ако сте го пропуснали, гледайте го непременно по Българската национална телевизия. Чудесен концерт. Ами на Богдана преди това и Стефан. Малко по-назад Богдана и Стефан направиха един прекрасен концерт. Така да изпратим и тази поредна отминаваща година. Ако пък сте във Варна на 18 декември, събитието ясно какво е. Точно така и от всички близки градове биха могли да дойдат. Разбира се, любими песни за любими хора, така са наречени домакините концерта, но както разбрахте, много още други изпълнители, техни приятели ще бъдат. Благодаря ви за тази покана. 18 декември във Варна. Мишо и Криси Белчеви ви канят на този чудесен концерт. И да се разделим с още с поезията на големия бард. Не остарявай любов в телата ни топли следи. Ах, неуверена нежност още в очите ни свети. И подозрително блясват шпаги от минали страсти. Извън решителна битка за невъзможното щастие. Не остарявай любов толкова страшна и дълга. Опроверганото време ляга унило на хълбок. Нека се тъй да гризеш на надеждата острия залък. Късно е вече да спреш, рано е да се прощаваш. Ами, до сега говорихме за поезия. Нека да видим и младото лице на поезията. Е чудесно, че финала на предаването ще постави един много симпатичен млад господин. Забележете с какво име. Богослав Тервел Тодоров. За първи път се запознавам с Богослав Тервел в едно момче. По-необичайното или може би по-странното е, че прекрасната Стела Богомилова, която познавате от ефира на нашата телевизия и от дългото ни съвместно участие, е родила този Богослав Тервел. Та майка и син. В финала на нашето предаване, уважаеми и прекрасни, здравейте и добре дошли на двамата. Сега, Стела, те първа твоя син ще става известен. Той става известен, защото пее, пише, снима се в кино, пътува по цял свят, преоткрива живота. Ти ли го научи обаче на това, че емоционалното богатство е това, което изпълва и дава смисъл на този живот? Емоционалната страна на личността, че даже и да пропише и да издава стихосбирка. Знаеш, и много често ме питат, ти гордееш ли се? Трябва много се гордееш. Еми, аз искам да кажа, че моята роля на майка е да рода дете. За мен той си остане дете. А това, че е поет, че е творец, че е артист, това вече си е функцията ми на куриер отгоре към земното и мисията сам той се определя, така че, нали знаеш, на човек нищо не може да му вземеш, нищо не може да му дадеш, така че това, което е в него, ако съм го подпомогнала, надявам се от естественото ни... Ами според мен чудесно си му отворила емоционалните си тива. Той ще си каже дали е така или не, но ето, че вдъхновението му вече дава резултати във всичките му артистични прояви. И една от тях, тази, която те води в студиото, най-после да заговориш и ти, е чисто новата стихосбирка, която държиш в ръцете си. Така е, стихосбирката предстои да бъде представена в понеделник, като искам да подчертая това, с което започнахте. Единственото нещо, за което може би никога няма да мога да се отблагодаря в този живот, е възпитанието, което моите родители са ми дали, и името, с което всъщност въведохте днешния разговор, защото името ми застава зад всичко това, което правя.
Относно стихосбирката, може би заглавието е интригуващо за зрителя. Денят, в който няма да те видя. Първо, денят трябва да присъства във всяко едно заглавие, както в моята стихосбирка, така и във вашето предаване. Второ, денят, в който няма да те видя, е така своеобразна везна, която изравнява силите между хората. Поставя наравно мен и теб. И обяснява кой съм аз спрямо теб, кой си ти спрямо мен. И осъзнаваме това взаимодействие посредством един друг. А на 21 имаш ли убедеността, че може 21 годишен младеж да каже денят, в който няма да те видя? Разбира се. По-добре да каже денят, в който няма да те видя, отколкото денят, в който няма да ме видиш. Защото когато се виждаме, е хубаво да се виждаме с нагласата за теб, не за мен. Може ли с разум да се пише поезия или не? Разбира се, че може да се пише с разум. Или трябва повече емоция? Аз не мога да ги меря двете. Двете са абсолютно така независими едно от друго, въпреки че трябва някакси да ги съчетаем. С разум може да се пише поезия, но тя, в нея ще си проличи, че е писана единствено с разум. Емоционалността е нещото, което е безценното. Разум се постига, с емоционално се раждаш. Добре, начина по който създаде тази стихосбирка, сега ще кажеш кои са ти любимите сюжети в поезията, за какво искаш да пише, за какво ти се пише. Начина по който създаваш тази стихосбирка, това кълбо от емоции, какво кара младо момче, млад човек да създаде тези стихотворения? На кого са посветени, за какво разказвате? Значи муза няма. Музата е всичко това, в което самата муза може да се увеществи, да влезе, да се преобрази. Относно стихосбирката, стиховете са като живота. Те си тъкат. Аз не знам кога ще пиша, как ще пиша, при какви обстоятелства. Стиха изненадва. И това проличава в стихотворението. Стихосбирката не е сглобка, както днес чухме много пъти. Понеже е модерно да се казва, че нещо е сглобка. Стихосбирката е стихове на живота. Живота в стихове. Богослав Теревел, интересно ли ви е, младия автор, за какво пише? Избери си, моля те, едно стихотворение по твой избор, разгърни. Сега аз няма... Не обичаш да четеш ли? Не, разбира се, че обичам да чета. Няма да е честно да си го избера, просто ще отворя на конкретна... Нека той да избере. Каквото съдбата покаже. Оп, добре. Антракт. Време за размисли. Да остана ли верен на вятъра? С скок към вулканния кратер или с учтивостта на оратор да те наричам просто приятел, да те наричам част от антракта. Не, ти не си част от антракта, не си ми петно, не си катаракта и не е случайно, че твоят характер подписва с размах и къса контракта да бъда обичан, макар и за кратко, макар че горчи, дори че е сладко. Онази, с лицата по много лицата опасни за дребни човеци, които ще драснат, защото за теб са кибритено щастие, защото страхът им е в разрез със страстите и само онази красавица в басните е с хитрост в очите негаснещи. Моя ли? Ничия. И само на спомена, досъщ като гостенка и никъде гонена ти, искрено искана, сълза неотронена, когато душата е вече отровена, разравяш от дебри дълбоко заровена усойната фраза, ще бъдеш запомнена. Именно, ти представляваш градация, бледне е красива, не ме и грация, смелчага е всеки, чиято редакция поставя под общо клеймо еманацията на същностната ти алиенация от преднамерената инкубация. Сърцето ти зная, искам сърцето ти и твоето име и всичко ръцете ти искам да галя, целувам лицето ти, нехая, нехая, слънцето свети ли, месецът сякаш усмивките вплетени. Антракта го няма, ти не усети ли? Богослав Теревел, емоционално вдъхновен и подредил заедно с поетесата Маргарита Петкова тази стихосбирка. Винаги за поезията минутите са малко, но нека опознаването на душата и на поезията те води и да те радва. Какво казват? Каква е тази фраза? Човек е голям, колкото са големи мечтите му, нали така? Да. И твоите колко са? Много големи. Колкото хора гледат в момента, толкова са големи моите мечти. Да. Пожелавам ти от сърце наистина да ги отвоиш тогава с годините на следващата ти стихосбирка. С теб ще продължаваме да се виждаме. Майка и син, гордостта на майката, която... Кога представяте книгата? Понеделник, 19 часа. Сега поради големия интерес към събитието пренасочваме към зала Надежда в столична
библиотека и всеки е приветстван. Са добре дошъл. Чудесно, да имаш много гости. С завършика искам да ви подаря моята. Благодаря. Богослав Тервел Тодоров със своята първа стихосбирка. Това е и финала на днешното ни издание. С пожеланието за хубава събота се разделяме. Утре отново ще бъдем заедно. Довиждане от екипа ни. Thank you.